Глава 14. Ив. Когато се върнах в кухнята, не очаквах да видя висок, слаб мъж с лъскава плешива глава, стоящ пред печката. Той се обърна, когато влязох през вратата с голяма усмивка на лицето му. И ето мистериозната дама, заради която Лука се ровил из кухнята ми с нощи. Той се отдръпна от печката, за да протегне ръка. Аз съм Джером. Аз съм господарят на всичко, което виждаш наоколо, включително и господин Тайтън. Веждите ми се изстреляха. Той знае ли за това? Усетих присъствието на Тайтън зад мен, без да ме докосва. Изненадващо, дори и след всичко, което току-що се беше случило, това не ме накара да подскоча. Той знае, каза Тайтън. Той просто оставя Джером да продължава да се заблуждава. Или може би аз съм този, който е заблуден, добави, като устните му бяха твърде близо до ухото ми, за да съм спокойна. Имах чувството, че мъжът ме възприема като предизвикателство и трябваше да го извадя от главата му. Избледнелите сини очи на Джером се озариха от искра. Както се казва, тук всички сме луди. Тогава предполагам, че се вписвам по-добре, отколкото си мислех. Тъй като направих лудостта наука, добавих на себе си. Това беше единственото обяснение за това, че в момента не сръчквам Тайтън в корема. Погледът на Джером огледа облеклото ми. Мисля, че ще се впишеш добре, госпожице. Сантус. Ивон Сантус. Удоволствие е. Сега, прави омлети за закуска, ако това отговаря на вкуса ти. Ако не, прави и палачинки или белгийска вафли. Омлет звучи прекрасно. Благодаря ти. Докато Джером потвърждаваше предпочитанията ми, отстъпих встрани, налагаше се да откъсна топлината на Лукас Тайтън от гърба ми. Не бих се предала. Трябваше да се върна на твърда земя. Не помогна, че погледнах към плоския му корем, покрит с чисто бяла риза. Как така нямаш огромен корем, щом някой постоянно готви за теб? Загорялата му ръка се спусна, за да се премине през онова, което можех да си представя като твърди шест плочки. Какво, по дяволите, въображение? Сериозно? Спри се. Не помагаш. Плувам. И бягам. А вече и удрям хората. Главата на Джером се завъртя. Искаш да кажеш, че удряш боксови круши, Лукас? Не удряме хора в тази къща. Да слушам как на Тайтън му се говори като на 5-годишен беше достатъчно, за да ме накара да си помисля, че Джером е прав. Всички тук бяха луди. Моментът беше прекъснат от бръмченето на телефон. Тайтън пусна ръка от ризата си, за да бръкне в джоба на панталоните на костюма си и да извади телефона си. Погледна екрана. Извинете ме. Трябва да отговоря на това. Очите му се задържаха за момент в мен. Не си тръгвай. Тъй като явно си моят превоз, не мисля, че имам избор. Добре. И след това го нямаше. Погледът ми се спусна към задника му, докато се отдалечаваше. Секси. По дяволите. Спри се, Ив. И така, госпожице Сантус, разкажи ми за себе си. Обърнах се към Джером, за да намеря усмивка, която играеше из ъглите на устата му, явно ясно е проследил посоката на погледа ми. Това е смущаващо. Няма много за разказване, отвърнах, надявайки се бузите ми да не са пламнали от свръхактивния мируш. Това беше черта, която исках да елиминирам. Защо мисля, че това е пълни глупости? Е, сега. Имахме някой, който го дава без заобикалки. Какво искаш да знаеш? Попитах. Как се озова да спиш в тази къща с нощи? Хвърлих поглед към кухненския плот. Това не беше спане. Това беше. Отърсих се от спомена, защото ето как стоят нещата, защитното, стой на страна от него, защото е от класа, а ти си буклук. Не ми беше за първи път. Просто беше минало малко време. Леви ми предложи място да отседна, защото имах проблем с апартамента си. Сдържах останалата част от думите, които искаха да се излеят напред. Онези, които биха го уверили, че нямам общо Тайтън или невероятният му брой долари. Той е добро момче. Има добро сърце. Погледът на Джером се присви още повече и мога да се закълна, че мислите му се прожектираха във въздуха пред главата му. Нещо от сорта няма да получиш парите и оттам, момиче. Леви работи за мен. В мръсното куче. Скептичното изражение на Джером се превърна в объркване и после в истинско изумление. Изненадата и топлината се излъчваха от него, когато каза. Ти си Ив. Да, това съм аз. Не го свързах.
Младият Леви говори за теб откакто започна в магазина. Ти си тази, която държи на модата и търгува. И ти си тази, която му продаде чифт невъзможни за намиране обеци на Шанел, които бяха същите като тези, които сестра ми изгуби преди 30 години. Според Леви си щяла да ги задържиш за себе си, а той те е умолявал, докато не си склонила да му ги продадеш. Благодаря ти за това. Знаех точно за какво говори. Бяха ментово-зелени, емайлирани цветя с малкото лого на Шанел на едното венчелистче. Адски сладки. Грабнах ги веднага и тъкмо се канех да ги сложа, когато Леви започна да говори за жена, която познавал и как тя ги е загубила, съпругът ти ги е подарил след Корейската война. Съпругът беше мъртъв, а тя била носила обеците на снимките им от годежа. Джером ме дари с огромна усмивка. Ти ме направи най-добрият брат на планетата с тези обеци. Тя изплака реки, когато и ги дадох. Радвам се, че се е зарадвала. Очевидно бяха много по-сентиментални за нея, отколкото към мен, така че нямах нищо против да се откажа от тях. Бях болна за подобни истории, Бог знаеше, че нямах достатъчно от тях в семейството си. Нашите истории най-вече вървяха по реда на това. Всъщност нямах уменията да получа работата, освен да изчукам мъжа, така че го направих. Сега той ми купува доста неща. Ако само Джером знаеше знаменитата линия на любовници, от която произхождам, вероятно би ме изхвърлил обратно през вратата, защото сигурно би си помислил, че се опитвам да забия ногтите си в Тайтън. Щеше ужасно да сгреши. Не забивах ногтите си в никой мъж. С изключение на онзи банкер, с когото планирах да се срещна. Него щях да го притисна въгъла и да го уговарям, докато не получа необходимия ми заем. Защото Ив Сантос нямаше да загърби мечтите си. Не. Ще ги спечели на високите си токчета и облечена в стилния костюм, които бяха в апартамента ми. Този, в който някой е влизал. И може би този някой е Джей. По дяволите. Трябваше да се стегна, да се прибера в къщи и да се обадя на ключар. И точно това щях да направя. След работа. И може би ще работя докъсно, защото това прави добрият менеджер. Госпожице Сантос, омлетът ти. Джером плъзна чиния пред мен. Вкусно. Отличен начин да разсея ума си от нещата, които не можех да контролирам. Говорейки за това. Трябва ли да чакам? Господин Тайтън? Любезната усмивка на Джером изглеждаше изключително подходяща за лицето му. Можеш да го наричаш Лукас, скъпа моя. И няма нужда. Кой знае колко дълго ще се забави. Преди да вдигна първата хапка към устата си, спрях. Няма ли да се присъединиш към мен? Изглеждаше малко изненаден, но се усмихна. Благодаря, но вече хапнах увесените си ядки и кафето. Беше ми неудобно да се нахвърля, докато той стоеше и гледаше, аз се колебаех. Сякаш почувства дискомфорта ми, се обърна, наля две чаши кафе и се присъедини към мен на кухненския остров. И така, разкажи ми повече за твоето мръсно куче. Глава 15. Лукас. Потеглих от сервиза и си казвах да не поглеждам в огледалото за обратно виждане към жената, за която не можех да мисля, без да се надървя. Ив беше секси, вироглава и имаше тяло, което можеше да спре движението. Разбира се, бях привлечен от Ванеса Фрост заради лични облаги, въпреки че тази мисъл ме караше да изглеждам като задник. Тя беше перфектната южняшка красавица, русокоса, с хубави извивки и с перфектно родословие. Висшата класа на обществото в Нью-Орлианс беше затворена група, в която не успях да пробия сам. Имах нужда от помощ и изнудването на Ванеса, за да ме вкара на събития, които биха ми помогнали да затвърдя контактите си, беше ефективен, но ужасен ход. Още няколко събития и може би щях да съм подготвен за отворената услуга, която Джонсън Хейнс искаше. Молбата, която ме разгневи. Не бях типа човек, който някога с охота би позволил на някой друг да има последната дума. Трябваше да стесня списъка си с родословни бивши дебютантки, за да продължа до приближаването си към сърцата на заможните и влиятелни семейства на Нью-Орлианс. Имаше една, която изпъкна, Валентина Нобъл, дъщеря на съдия Харолд Нобъл. Но не можех да намеря необходимия ентусиазъм, за да направя хода си. Валентина беше жена, която щяхте да ухажвате и след това да се ожените с нея, а аз нямах абсолютно никакво желание да тръгна по този път. А сега пишката ми беше винаги готова за Ив Сантос.
Фамилното име трябваше да идва от испанското влияние около Ню Орлианс, защото тя очевидно имаше креолски происход. Какво, по дяволите, направи Ив толкова интригуваща? Щях да разбера следващия път, когато я имах под себе си. Но за сега трябваше да върна главата си в бизнеса. Трябваше ми нов план и един вече беше започнал да се оформя. Лобистът беше оставил списъка си с сенатори, така че имах други имена, които да разгледам. Щях да изградя собствена коалиция за подкрепа на моят проект. В крайна сметка, ако искате нещо да бъде направено правилно, трябва да го направите сам. Планирайки задълбочено, се отправих към офиса си, решен да забравя за Ив за сега. И как никога няма да мога да погледна острова си в кухнята, без да си я представям как се навежда, поемайки пениса ми. Щях да я имам отново. Никаква друга алтернатива не беше приемлива. Глава 16. Ив, като се има предвид, че Леви нямаше да го има две седмици, трябваше да прибегна до агенция за временна работа, която да ми изпрати човек за мръсното куче. Когато пристигнах в магазина, автоматично предположих, че дребната жена, която чакаше отпред, беше моят временен служител. Усмихнах се в поздрав. Здравей, аз съм Ив. Ти Дженифър ли си? Челото й се намръщи и главата й се отдръпна назад. Как разбрахте името ми? О, господи, по-добре да не са ми изпратили идиот. Агенцията за временна работа ми го каза. Мръщенето й се задълбочи. Каква агенция за временна работа? Добре, това става все по-странно. Тази, която ми изпраща някой да помогне за следващите две седмици. Тя поклати глава. Аз съм Дженифър, но не съм тази Дженифър. Притиснах пръсти към слепоочията си. Днес щеше да бъде дълъг, тежък ден. Просто имах това чувство. Съжалявам за объркването. Магазинът все още не е съвсем отворен. Ако ми дадете половин час, ще бъда готова за вас. Трябваха ми няколко мига, за да се концентрирам, заедно с известно време, за да се преоблека в свежи дрехи. Кралско синьо-черна тарирана асиметрична рокля, за която знаех, че се нуждае от бърза пара, преди да може да се носи. Черните платформи, които носех, щяха да паснат добре и бих могла да взема назаем бижута от витрината. Жената, Дженифър кимна и каза. Предполагам, че това е добре, и си тръгна. Отключих вратата и мърморех на себе си. Предполагам, че това е добре. Да, скъпа, щеше да е добре, защото тогава отворя проклетия магазин. Вмъкнах се вътре и заключих след себе си. Забравяйки за нея, включих светлините и отидох да изгладя роклята. Монотонният процес на гладене позволи на ума ми да се върне обратно до снощи. Лукас Тайтън ме видя гола. Правихме секс на кухненския му плод. Остави ме да вися на ръба на оргазма в спалнята. И след това тази сутрин ме възбуди с пръсти в предния си двор. Какво по дяволите си мислех? О, вярно, изобщо не мислех, просто реагирах. По негова команда. На командите му. На арогантността му. Нито едно от тези неща не трябваше да ме възбужда. Всъщност, като се има предвид миналото ми, трябваше да се ужася и да се затворя в себе си, но, с изключение на един ход, който ме изненада, отговорих на авансите му като разгонена котка. Явно нещо не беше наред с мен. Мразех, че може да стигне до мен така, да ме накара да искам това. Спри се, Ив. Реших да не мисля повече за него. Имах магазин, който да управлявам, този, който трябваше да разбера как да купя. Това беше единственият ми приоритет. Накрая облечена и готова да стартирам деня, отключих вратата и го подканих приветливо. Жената от по-рано никъде не се виждаше, но изглеждаше странно решена, щом се появява половин час преди да отворим, така че очаквах да се върне. И в рамките на половин час го направи. Сутринта беше бавна и това, поне един клиент да се разхожда, откъсваше мислите ми от него. Почти. И така, къде намирате всички тези неща? Попита Дженифър от предния ъгъл на магазина. Тя на практика точеше лиги върху винтич коктейлната рокля на Диор върху манекена и определено най-скъпата дреха в мястото. Беше ледено син сатен с дентела по корсажа и сладко декулте. Кристалите Сваровски, пръснати по роклята, съответстваха на кристалния колан Сваровски, увит около кръста. Тайно мислех за нея като за роклята на пепеляшка и всеки път, когато някой се приближи до нея, стомаха ми се свиваше от болното усещане, че някой може да я купи.
Това беше проблемът с това да бъда продавач в такъв уникален магазин. Исках да си взема толкова много неща за себе си и Господ знаеше, че го правех вече. Твърде често. И просто така се случи, че роклята на пепеляшка беше в мой размер. Тя несъмнено би накарала жената, която я носи, да се почувства като принцеса. Тогава си спомних, че Дженифър, на която тази рокля щеше да бъде твърде голяма, беше задала въпрос. О, имам мрежа от хора, които внимават за мен. Освен това проверявам продажбите на недвижими имоти, също и в eBay и няколко винтич магазина на едро онлайн. Това е всъщност безкраен цикъл за лов на страхотни неща. Еха, това звучи като много работа. Вдигнах рамене. Беше много работа, но харесвах работата си. Хариет ми беше поверила магазина толкова дълго и аз го приемах като свой. Никога не е трябвало да се притеснява, че няма да е зареден изцяло с уникални стоки. Имах няколко редовни клиента, които идваха ежеседмично, защото знаеха, че постоянно намирам нови неща. За няколко специални клиенти вземах поръчки и внимавах за конкретните неща, които искаха. Дженифър се отдръпна от роклята на пепеляшка, а аз безмълвно вдишах леко облегчение. Тя се премести към купищата дънки и зарови за размера си, разбърка цялата идеална подредба на леви. Това беше безкраен цикъл. Те ги разбъркваха, ние оправяхме. Освен това извади пола и вишнево червена рокля от шкафа и огледа магазина. Пробна. Разбира се. Насам. Поведох я навътре и дръпнах черно-сребърната завеса за нея. Кажете ми ако имате нужда от помощ, сципа на тази рокля. Тя се усмихна и затвори завесата. Преминах към масата с дънки и започнах да презгъвам и оправям. Задачата ме накара да усетя липсата на леви, а също и да се чудя къде по дяволите беше Дженифър временната. И така, от колко време работите тук? Попита тя зад завесата. Няколко години. Магазинът същите неща ли предлагаше, преди да започнете да работите тук или вие го оборудвахте? Това беше по-личен въпрос, отколкото очаквах, но се гордеех с това, което направих тук. Беше по-кич и по-комерциален преди да започна. Отне доста приличен период от време, за да заменя всичко с инвентара, който лично подбрах. Уау, така че това място не би било същото без теб, нали? Точно. Ето защо бях толкова решена да направя мръсното куче мой. Бих искала да си мисля, че нося нещо специално на това място, отговорих, поддържайки тона си небрежен. Дженифър отвори завесата и се обърна така, че гърбът ѝ беше към мен. Бихте ли могли да ми помогнете с този цип? Разбира се. С удоволствие. Издърпвах ципа нагоре, когато тя каза. Предполагам, че когато притежавам това място, може би ще трябва да ви убедя да продължите да работите тук. Замръзнах и ръцете ми се спуснаха по ципа. Принудих се да завърша и се отдръпнах. Така. Всичко е готово. Тя дори не ме погледна, не призна бомбата, която просто беше пуснала. Просто направи две крачки към трипосочното огледало и се завъртя на наляво и надясно, за да разгледа роклята. Обективно, изглеждаше прекрасно на нея, червеното отиваше на нежния и тени руса коса. Исках да я сваля от нея и да й кажа да се махне по дяволите от моя магазин. Господи, Хариет действаше бързо. Срещата ми в банката беше насрочена за утре, а тя вече имаше потенциален купувач. Трябваше да говоря с нея. Утре. След като си подредя деня, решителност изправи гръбначния ми стълб и беше единственото нещо, което предпазваше сълзите в очите ми да паднат. Но ударите просто продължаваха. Мислиш ли, че бих могла да пробвам синята рокля отпред? Попита. Мисля, че може да се промени, за да ми пасне. Години на обучение, за да държа спокойно изражение, дори когато бях бясна, ми помогнаха да фалшифицирам усмивка. Погълнах обратно думите, които исках да изкрещя и вместо това казах. Ще я донеса. Искате ли да ви разкопча я тази? Каза да, аз обърнах процеса, който току-що завърших, като през цялото време поддържах усмивката на лицето си. Направих три крачки от съблекалнята, когато телефонът ти започна да звъни. Хей, скъпи! Дженифър загука на този, който и се обаждаше. О, разбира се. Ще бъда там. И аз не мога да чакам. Тя приключи разговора и чух шумоленето на дрехите. Ще трябва да се върна, за да пробвам другата. Трябва да тръгвам. Излезе от съблекалнята. Ще взема червената, ако можете да я опаковате наистина бързо.
Разбира се. Движенията ми бяха вдървени, докато пуснах кредитната й карта, увих роклята в тъкън, след това я сложих в една от чантите с надпис «Мръсното куче» и я завързах. Оставих го на тезгяха. Тя намигна. Шибано намигна. Сигурна съм, че ще се видим скоро. Беше толкова приятно да си поприказваме, Ив. И си тръгна. Щом вратата иззвъня, потънах на табуретката зад тезгяха и пуснах глава в ръцете си. Няма начин. Не мога, просто не мога. Не можеш какво? Скочих от табуретката, когато дълбокият глас ми изкара ангелите. Тайтън застана пред мен. Вратата не беше иззвъняла отново, нали? Губех ума си. Напрегната. Притиснах ръка към пулсиращото си сърце и засмуках дъх, като пренебрегнах въпроса му. Ако си тук за втори рунд, можеш да се обърнеш и да изкараш задника си обратно през вратата. Нямах представа откъде идват тези конкретни думи, но веднага исках да ги грабна обратно. Трябваше да се преструвам, че с нощи никога не се е случвало. Зелените му очи светеха от нещо и абсолютно не исках това да е предизвикателство. Не. Определено не. Предизвиквам те да заключиш вратата и да завъртиш табелата на затворено. Ще те взема точно тук. Той кимна към мястото, където стоях на тезгяха зад штанга и гласът му се сниши до дрезгаво ръмжене. Ще те наведа точно както направих в кухнята си. Думите изпращаха вълнички през мен и зърната ми се втвърдиха срещу тънките чашки на сутиена ми. Той щеше да ги види, нямаше как да ги пропусне. Задържах погледа му, за да не види колко лесно тялото ми реагира на него. Никога повече няма да се случи. Всеки път, когато ми кажеш никога, ще те накарам да молиш да свършиш следващия път, когато те имам. Върви по дяволите, изплюх, мразя, че вътрешните ми мускули се стиснаха, онези, които все още го усещаха как се забива. Бях толкова права, мъжът беше опасен. Очите му се присвиха и усмивката му се помрачи. Бил съм там и не е приятно. Мисля, че бих предпочел да остана тук и да видя колко по-твърди мога да направя тези твои малки зърна. Толкова за това да не забележи. Трябваше да спра този разговор на момента. Какво искаш, Тайтън? Имам магазин, който да управлявам. Сякаш включи превключвател през цялото си излъчване, втвърди се и топлината се оттече от очите му. От сервиза ми се обадиха. Забравили са да изчистят кодовете на колата ти, така че предполагам, че габаритите ти са включени. Какво? Хе-ме, не съм забелязала. Може би. Този път усмивката му беше много мъжка и много покровителствена. Преди да успее да каже нещо по-нататък, и аз да му кажа да натика покровителската си усмивка в задника, вратата се отвори и група от пет жени влезе в магазина. По дяволите? Туристи. Необходимото зло. Мигновено започнаха да се тълпят над находки, а ръцете им разбъркваха моята подредба. Трябваше да съм развълнувана от вълнението им, но днес просто не бях в настроение, не и когато оправих мястото сама. Трябва да им помогна. Тайтън кимна, сякаш ме освобождава. Задник. Направи каквото е нужно. Измъкнах се от тезгяха и го заобиколих, не желаях да се приближавам повече от абсолютно необходимото, защото на тялото ми не можеше да се вярва около този мъж. Имайки в предвид това, реших, че туристите не са необходимото зло, а по-скоро знак за божествена намеса. Изстреляха въпросите си към мен и аз се разтърсих, отговарях и ми носех дрехи от склада. 10 минути по-късно Тайтън все още беше облегнат на тезгяха. Защо все още си тук? Изсъсках към него. Нямаш ли нещо по-добро да правиш? Като да направиш още 1 милион или нещо подобно? Той ме погледна. Леви го няма, значи управляваш това място сама. Вдигнах рамене. Трябва да се обадя на агенцията за временни служители и да се разправям с тях, защото момичето, което трябваше да дойде на помощ, не се появи. Тайтън кимна. Дай ми ключовете си. Ще закарам колата ти до гаража и ще я върна обратно. Не можах да спра смеха, който ме удари. Ти моето момче за всичко ли си? Попаднах в алтернативна вселена. Ще оставиш ли ключовете на твоя Астън? Очите му се втвърдиха. Не оставям нищо недовършено. И като се има предвид, че поех тази задача, ще я свърша. Уау! Напипах нерв. Можете ли да ми помогнете с този цип? Извика една жена от съблекалнята. Идвам. Въздъхвайки, посегнах под касата и извадих ключовете си от чантата си.
Погледнах Тайтън, напълно несигурна какво да правя с този мъж и неговата както изглежда сложна натура. Тръгнах по най-простия маршрут, като исках това странно взаимодействие да приключи. Благодаря ти. Взе ключовете и излезе без да каже нищо повече. Едва когато маркирах покупките на групата туристки, забелязах ключовете на Астана точно зад касата. Няма начин. Следващият час беше чиста лудост. Туристите очевидно, всичките бяха решили, че днес е денят за пазаруване в мръсното куче. Изглежда, че чантите ми с подписи се пренасят из квартала и от уста на уста са отговорни за ненормалния трафик. Това беше добро за бизнеса и ме накара да си размърдам задника, което от своя страна ми попречи да мисля за Тайтън. Когато вратата отново иззвъня, преборих порива да въздъхна. Имах нужда от почивка. Бях гладна и изморена, защото Господ знаеше, че не спах с нощи по множество причини. Бях гладна и ядосана. Не е хубаво нещо за притежател на магазин. Изкарах усмивка на лицето си, за да посрещна новия клиент. Челото ми се намръщи, когато видях, че това е Джером, човекът на Тайтън за всичко. Мозъкът ми най-накрая се върна в предавка. Сигурно връща колата ми и взима ключовете на Астана. Явно господарят е имал само толкова време да помага населените. Добре за мен. Не мислех, че мога да се справя с друга среща с Тайтън днес. Защо не изпрати Джером изначално? Огледах стареца и очите ми се спряха на пликчето в ръката му. Обикновено хората излизат тук с торби, не влизаха с хартиена торбичка, излъчваща някой от най-изкушаващите аромати, които подушвах за целия ден. Последната разглеждаща двойка казаха бързо благодаря, когато отвориха вратата и си тръгнаха, оставяйки ме насаме с Джером. Той постави чантата на тезгяха. Чух, че си в намален състав, затова донесох обяд и дойдох да предложа услугите си. Какво за Бога? Тайтън те изпрати да. Помагаш? Той всъщност ми каза да намеря агенция за временна работа и да намеря някой с подходяща квалификация, но реших, че след всичкото бърборене на леви за това място, дойде и моят ред да играя на магазинер. Ако ме вземеш, това е. Усмивката ми беше широка и истинска този път. С удоволствие ще те взема. Много благодаря. Аз съм зашеметена. Той се ухили. Също така бях инструктиран да върна колата ти и да взема ключовете от превозното средство на господин Тайтън. Което беше както си и помислих, но все пак завъртях очи. Каза ли ти да провериш и за дръскотини? Джером поклати глава. Въобще не. Обаче спомена, че се нуждаеш от ново превозно средство. Очевидно безобразието да караш джета не от това десетилетие почти го е подлудило. Разсмях се на визуалния образ на Тайтън, който се движи наоколо в моя син звяр. Сигурна съм. Сега, когато съм временно нает, си направи почивка за ядене. Погледнах чантата. Обяд. Да. Господин Тайтън беше много загрижен, че може би нямаш време да се храниш правилно и бях инструктиран да се уверя, че си яла. Какво по дяволите? Не харесвах този човек да се меси в живота си. Бях пораснала жена, напълно способна да се грижи за себе си. Не ми трябваше някой друг да се опитва да го направи вместо мен. Не разбрах, че съм промърморила думите на глас, докато Джером отговори тихо. Не може да не се меси. Прави го несъзнателно, скъпа моя. Очите ми подскачаха към сините на Джером. Не биваше да го казвам. Няма проблем. Знам, че не е най-добрият и внимателен човек, но има много неща, които не знаеш за господин Тайтън. Охо, тук стъпваме на опасна територия. Мисля, че вероятно е по-добре да не знам. С изключение на това, че днес ми помагаш, докато оправя временната ситуация и брат му работи тук, когато се върне от пътуването си, не мисля, че някога ще имам друга среща с господин Тайтън. Наблегнах на господин и нямах идея защо. За да издигна някаква психическа бариера, както и да е. Отблъснах мислите и разтрих ръцете си. И така, какво донесе? Джером извади голям сандвич с ребра, капещ от сос, заедно с нарязани на ръка картофки и зелена салата. Очите ми се разшириха. Леле, би трябвало да ти плащам, вместо да те карам да работиш. Глупости. Много обичам да храня хората. Това е в природата ми. Сега яш, докато се запозная с стоката. Започнах да ям, като захапах първо сандвича, беше небесен, и след това си боцнах в картофките и салатата.
Джером направи безшумна разходка около магазина и на второто си минаване започна да ми задава въпроси. Предимно на колко години бяха някои от бижутата и какъв е техният произход. Когато стигна до роклята на пепеляшка, спря и въздъхна. Това ще изглежда прекрасно на теб, скъпа моя. Ще бъдеш истинска красавица на бала в тази рокля. Засмях се. Имайки предвид, че не отивам на бал, мисля, че е по-добре на тази витрина. Той се обърна да ме погледне. Но какво ще стане, ако някой друг я купи? Това би било трагично. Усмивката ми умря. Не мога да ги запазя всичките, Джером. Иначе щях да живея в задната стая, вместо в апартамента си. Разбираемо, но наистина. Тази, тя е изящна. Всички те са изящни, повярвай ми. Трябва да имам известна сила на волята. Говорейки за апартамента ти, имаше някакъв проблем там. Оправи ли го вече? Обядът, който току-що изядох, се надигна в стомаха ми, но се усмихнах. Ще бъде добре. Ще се справя днес, след като се прибера от работа. Просто се оплаших, това е всичко. Би си помислил, че момиче, което е израснало в Тръмей, няма да може да бъде оплашено. Джером се обърна и прекоси магазина, за да застане пред тезгяха. Мисля, че всички сме способни да се оплашим. Искаш ли да ми разкажеш за това? Всичко е наред. Не е проблем. Изненадващо, почувствах желание да се отпусна и да му кажа всичко. Може би, заради силните му сини очи или начинът, по който изглеждаше толкова уравновесен, бяха ми необходими много години, за да се доверя отново на усещанията си, когато става дума за хората, но инстинктите ми казваха, че Джером е добър човек и добър съюзник. Но тясната му връзка с Тайтън ме спря да споделя цялата си житейска история. Така или иначе беше тъжно, омъжена на 18, счупени ребра от съпруга ми на 19 и все пак останах с него още 2 години, усъвършенствайки уменията си за гримиране, покривайки синини. Не, не бих споделила това. Не исках да виждам тези мили очи, засенчени от съжаление. Джером вдигна сива вежда. Ако промениш решението си, офертата няма срок на годност, скъпа моя. Бях спасена от необходимостта да отговарям от звъна на вратата и 4 нови клиенти. О, господи, тези момичета вече имаха маниста, а ръцете им бяха увити около пластмасови очила на ураган. Това ще е интересно. Глава 17. Лукас. Колата на Ив беше пълен буклук. Взех сметката от механика, за да видя, че пише само $300, за да се оправи, когато в действителност това нещо едва ли трябваше да излиза на улицата. Имах силно подозрение, че Ив ще настоява да ми върне парите и по никакъв начин нямаше да й позволя да ми даде 5 бона, които всъщност струваше, за да направят джетата достатъчно безопасна за шофиране. Чудех се дали е забелязала ключовете на Астана. Още повече, бях любопитен дали действително би го взела да го кара. Познавайки я, дори нямаше да помисли да напусне магазина, докато е отворен, но все пак ме забавляваше да оставя ключовете като отговор на подигравката й. Не съм добър човек. Нямах сърце от злато, имах сърце, което знаеше как да прави злато. Мидас беше сравнението, което получавах най-често. Но като че ли проектът пред мен щеше да се превърне в лайна, а не в злато. Като знам, че Ив е в добри ръце Джером, изтласках мислите си от нея. Преди е бил в британските спецчасти и дори на зрялата възраст от 70 години все още можеше да убие човек с голи ръце. Би могъл да накара дори и най-упоритата жена да огъне гръбнак. По дяволите? Пак мислех за нея. Това не беше приемливо. Вратата на кабинета ми се отвори и Колсън влезе. И не и кратко, накрая, добре дошло разсейване. Свързали се с сенаторите от списъка ми. Попитах, без да си губя дъха за поздрави или празни приказки. Не така работехме и Колсън. Да, Хендрикс и Шуман са готови да се срещнат на вечеря, за да го обсъдят. Разбира се, избраха най-скъпото място в града и знаеш, че е на твоята сметка. Сякаш ми пука. Знам, но никога не преставам да се забавлявам от алчността на някой от тези политици. Добре. Какво друго? Колсън не каза нищо, само погледът му се хвърли към прозорците, което ми подсказа, че има нещо, което иска да сподели. Какво? Попитах. Мисли ли си просто да се съгласиш с искането на Хайнс? Това е просто една услуга. Твоят маркер.
наистина не е толкова голям проблем, Лукаси ще да ни изкара през финала, без да се налага да се занимаваме с всички тези други политици и екологични групи. Въпросът беше справедлив, но това не означаваше, че ми хареса. Не ти плащам да поставяш под въпрос преценката ми. Няма да отида там, ако нямаме друга алтернатива. Колсън свира мене. Твой избор. И беше. Това беше моята империя и никой освен мен няма да решава как да се движи напред. Но като че ли Колсън не беше свършил. Знам колко много означава това за теб. Не дай. Не ми прави психоанализа. Това е бизнес. Колсън скръсти ръце и се втренчи в мен. Някой друг може да ти повярва, но аз знам истината. Няма да си починеш, докато не докажеш, че баща ти греши и направи милиарди правейки го. Забих длани надолу по бюрото си. Остави това. Искаш да излъжеш себе си, давай. По-рано казах нещо много подобно на Ив и мразех да ме замерят с собствените ми думи. Излез. Отиди да си свършиш проклетата работа. Колсън кимна. Хубаво. Бъди упорито копиле. Глава 18. Ив. Докато обръщах знака отворено на затворено, усещах погледа на Джером върху мен, дори когато го чух, че се движи из магазина. Днес невероятно ми помогна. Бяхме заринати с хора и макар че можех да оцелея без него, щях да имам много повече нещастни клиенти, защото щяха да чакат много по-дълго, докато помагах на другите. Чудейки се дали тревогата ми от мисълта за прибирането вкъщи действително се вижда, се намръщих. Проницателният старец сякаш ме четеше твърде лесно. Следващите му думи отговориха на този въпрос. Повече от щастлив съм да те изпратя до твоя апартамент и да окажа съдействие по какъвто и да е начин. Това е много мило от твоя страна, наистина, казах с това, което се надявах да изглежда като небрежно вдигане рамене. Но съм добре. Освен това вероятно имаш да приготвяш вечерята на господаря. Свикнах с хихикането на Джером през следобеда, който прекарахме да работейки заедно. И сега то отново отекна в магазина. Господарят рядко вечеря вкъщи. Обзалагам се, че не го прави. Вероятно печели и се храни с половината град, особено с женската половина. Независимо дали исках да си призная или не, Лукас Тайтън беше един от най-сексапилните мъже, които някога съм виждала. Висок и тъмен, мъжът трябваше да е поне 1,85, с гъста, черна коса, която винаги изглеждаше перфектно стилизирана, без да се опитва. Добавете тъмнозелените му очи, широките рамене и тесните бедра към сместа, и нямаше много жени, които не биха направили пауза, за да го погледат как ходи. Диагоналният белек, прорязан нагоре през лявата вежда към линията на косата му, добавяше безспорен намек за опасност. Тялото ми оживя при мисълта за него, но потиснах реакцията си. Не отивам там. Отново? Нямаше значение колко горещ беше сексът, не си струваше гордостта ми. Извадих чантата си изпод тезгяха. Благодаря ти отново за помощта днес. Отлагах тази последна част и не можех да повярвам, че всъщност ще кажа думите, но трябваше да благодаря там, където също се налага. И благодаря и на господин Тайтън. Да те изпрати беше много благородно от негова страна. Джером наклони брадичката си. Благодарността ти е приета и ще бъде предадена на господин Тайтън. Той тръгна към мен. Сега, можеш ли да позволиш на един старец да се почувства някак полезен, като вземеш телефонният ми номер, в случай че отново намериш нещо притеснително в апартамента си? Разбира се, отвърнах. Не очаквах, че някога ще се възползвам, но беше сладко предложение. Добре, каза, преди да кажа цифрите и да ги запаметя в телефона си. Излязохме от магазина, а аз заключих зад нас. Джетата ми беше паркирана на бордюра, а Джером се качи в Астана, който честно казано не изглеждаше необичайно да е паркиран на улиците на квартала. В този район беше първокласното недвижимо имущество, което водеше с големи суми за квартал М. Ето защо щяха да ми трябват адски много пари, за да купя мръсното куче от Хариет. Махнах за довиждане, когато той потегли и се качих в собствената си кола. На седалката имаше лист хартия. Вдигнах я, видях едър почерк отдолу. Платено в пълен размер. Това беше фактурата за ремонта на колата ми. Когато видях крайната цена, въздъхнах облегчено. $300. С това можех да се справя. И ще се уверя Тайтън да получи чек от мен съвсем скоро. Не бих позволила на този мъж да ми купи едно проклето нещо.
Докато се прибирах към къщи, разсъждавах дали да го изпратя по пощата до неговия офис или до къщата му и все още не бях решила, когато влязох в паркинга на задната алея на апартамента си. След като изключих двигателя, гледах външните стълби около 5 минути, но не излязох от колата. Реших да се обадя, преди да изляза. Превъртайки бързо контактите на телефона си, намерих номера й. «Хей, Ифе», казах, когато Валентина вдигна. «Хей, знам. Чувала ли си нещо от частния детектив на баща ти? За Джей? Къде може да е той?» «Все още не. Татко го кара да ни актуализира ежедневно и тази сутрин също нищо. Джей е изчезнал. Татко е ядосан и минае бодигард, докато не го намерят. Ченгетата увеличиха патрулите и в моя квартал. Обзалагам се, че ако се обадиш и изложиш притесненията си, ще го направят и за теб. Да бе. Сякаш ченгетата щяха да пуснат допълнителни патрули в Тръмей, заради един оплашен никой, който нямаше доказателства за нищо. Малко вероятно. Сетих се за детектива, на който Тайтън беше предложил да се обади. Обзалагам се, че той можеше да го направи, но тогава пак, какво ли не можеше да направи? Спри, Ив, звучиш сякаш ласкаеш мъжа. Е, пази се, скъпа. Ще се оправя, казах. Ще го направя, Ив. Пази си гърба. Не вярвам на това копиле. Преди да успее да затвори, попитах. Забелязвала ли си нещо странно? Като знаци, че Джей може да е бил около теб. В къщата ти. Валентина всъщност се разсмя. Това място е укрепено по-добре от Форт Нокс. Не може, по дяволите, да влезе тук. Баща ми ме накара да се прибера в къщи, след като отхвърлиха предложението отново да му бъде отказано освобождаване. Значи, може би бях единствената луда тук. Добре. Внимавай, Валентина. И ти, Ив. След като затворих, поех това, на което се надявах, че е дълбок, смел дъх и излязох от колата си. Пъхнах ръка в чантата си и увих дланта си около дръжката на револвера си. Никога повече няма да бъда беззащитна. Изкачих се по стълбите, отключих вратата и я бутнах отворена. Щом влязох, извадих пистолета от чантата си и го хванах здраво в двете си ръце пред мен, докато минавах през всяка стая на жилището си. Проучих всяка повърхност, всеки предмет, търсейки нещо, което може да е преместено. Не намерих нищо. Оглеждайки спалнята си за последно, влязох вътре. Всичко изглеждаше точно така, както го бях оставила, чак до намачканите чершафи на неоправеното ми легло, нещо, което ни накарало Джей абсолютно да обезумее и което ми спечели първото спукано ребро. Всички чекмеджета на скрина ми бяха все още наполовината отворени, лош навик, който по време на брака ми спечели счупен пръст, любезно смачкан в чекмеджето, когато го затвори, за да докаже тезата си. Въпросните стави и кости изтръпнаха в ужасяваща памет. Но нямаше нищо друго на мястото, което да идентифицирам. Обърнах се, за да изляза от стаята, но замръзнах на 3 стъпки от вратата. На огледалната табла, в която слагах нощните си кремове и парфюми, имаше празно място. Шанел номер 5 го нямаше. Това беше любимият аромат на Джей и когато за първи път се откъснах от него, отказвах да го слагам точно поради тази причина. Но това беше и моят любим парфюм, затова реших, че няма да му позволя да открадне това малко парче от мен. Купих нов и носех парфюма винаги, когато ми се приискаше, по дяволите, но сега го нямаше. Отидох да проверя банята, дали не съм го преместила. Не беше там и не можех да си спомня да съм го местила. Някой е бил в апартамента ми. Завладя ме същата паника като вчера, но този път я потиснах. Нямаше да позволя на този мъж да ме изгони от собствената ми къща. Нямаше. Това беше моят дом и ако си тръгна отново, щях да го оставя да спечели. Вместо това вдигнах телефона си и намерих номера на 24-часов ключар и охранителна компания. И двамата се съгласиха да бъдат тук до час. Щях да се чувствам сигурна в собствения си дом, по дяволите. Нямаше да го оставя да спечели. Глава 19. Ив. На следващият ден, излязох от офиса на банкера и във фоайето с осъзнаването, че нямаше значение дали нося дизайнерски костюми, уникални токчета или обикновени дънки и тениска. Носех първото, но служителят, отговорен за заемите, все пак ми беше казал без да се колебае, че няма как да ми дадат заема, който ми е нужен, за да купя мръсното куче. Съмнявах се, че биха ми заели дори 10 долара, а това, което поисках, беше значително повече.
всичките ми прилежно изготвени числа и прогнози, както и доказателство за успешно управление и печалби в миналото, не означаваха нищо, защото не бях това, което банката счита за безопасен залог. Не трябваше да се изненадвам и въпреки това решението ме удари с силата на един от ударите на Джей в червата. Едва осъзнавах обкръжението си, когато неудобно познат дълбок глас извика името ми. Ив. Вдигнах поглед. Човекът сякаш се появяваше навсякъде напоследък. Това някаква космическа шега ли беше? Кимнах на Тайтън и продължих към вратата, но той пресече бързо мраморния пот на банката, сякаш големите му стъпки изядоха пространството между нас. Ръката му върху моята ме спря. Какво правиш тук? Все още се носех смутена на ръба на сълзите заради думите на банкера, информиращи ме, че нито тази банка, нито която и да е друга в щата Луизиана ще са готови да рискуват с мен. Последното нещо, което исках да направя, беше да гледам Тайтън в очите и да му позволя да види отчаянието ми. Стиснах очи и набързо се стегнах, преди да вдигна брадичка, за да срещна зеления му поглед. Нямам право да влизам в банка ли? Попитах следен тон. Очите му се присвиха. Какво е станало? Можеше ли наистина да ме разчита толкова лесно? Нямаше значение, нямаше да му изложа всичко. Особено не в фоайето на банката, където се чувствах като буклук от гетото. Господин Тайтън, удоволствие е да ви видя, каза служителя зад мен. Толкова сме щастливи, че можете да се присъедините към нас за заседанието на борда. Тайтън го игнорира и очите му не изпускаха моите. Заля ме раздразнение от това, че същият кредитен инспектор, който принципно ме изхвърли от кабинета си, сега се кланяше на Тайтън. Но все пак всички го правеха. Кандидатстваш за заем ли? Попитаме Тайтън. Не е твоя работа. Трябва да се връщам на работа. Ръката на Тайтън затегна леко около моята, но достатъчно, за да ме накара да искам да я издърпам и да избягам, но не го направих. Господин Тайтън, не знаех, че сте. Че се познавате с госпожица, Сантус, каза банкерът, когато се приближи. Тайтън пусна ръката ми и аз започнах да се отдръпвам, но се оказах издърпана отстрани на него. Да, Ив е приятелка на семейството. Приятелка съм на семейството? От кога? Надявам се, че сте успели да й помогнете за каквото и да е дошла. Лицето на кредитния служител пребледня. Е, разбирате. Не бяхме в състояние да. Госпожица Сантус не е точно. Очите ми штракнаха към банкера. Леле, аз си мислех, че всичко, което обсъждахме във вашия офис, е поверително. Мисля, че сега ще вървя. Отдръпнах се от Тайтън отново, но той ме задържа бързо. Това е много разочароващо да го чуя. Както и факта, че обсъждате бизнеса и с мен. Порицанието в тона на Тайтън беше остро и рязко. Хе-ме, аз съм. Много съжалявам, сър. Аз. Не се притеснявайте, сигурен съм, че шефът ви ще се радва да ви изпрати през още един кръг на обучение за конфиденциалност, само за да сте сигурни, че наистина разбирате концепцията. Да, сър. Разбира се. Сам ще го уведомя. Направете го. Ако не бях абсолютно унижена и разярена, може би щях да намеря някакъв хумор в разговора, но в случая, просто адски исках да се измъкна от тази ужасна банка. Измъкнах се от хватката на Тайтън. Трябва да се връщам на работа. Не дочаках отговор, когато се втурнах към вратата. Но преди ръката ми да кацне на широката метална дръжка, за да я избутам, една по-голяма ръка я лови. Поклатих глава. Както и да е. Очевидно Тайтън е решил, че сега е подходящият момент да покаже маниери. Не можеше да ме е грижа по-малко, просто исках да изчезна. Трябваше да ближа раните си насаме и да започна работа по план Б. Той отвори втората врата за мен и аз излязох на паркинга и се отправих към колата си. Ив, спри. Казах ти, закъснявам. Временният служител трябва да се появи днес. Не искам да рискувам да не съм там и тя просто да си тръгне. Дай ми две дяволски секунди и ще те оставя. Какво дебела кожа е? Не си този, който ме оставя да правя нещо, Тайтън. Не се бавих да стигна до колата си. Затърсих в чантата си за ключовете и след като ги имах в ръка, мушнах един в ключалката на вратата. Дистанционно ти вече работи. Главата ми се обърна по собствено желание към Тайтън. Той стоеше, скръстил ръце, на по-малко от метър от мен. Какво?
Дистанционното, накарах ги да го поправят. Дори не го бях пробвала. Натиснах бутона и, разбира се, светлините светнаха и ключалките се отвориха. Оправянето на дистанционното освен всичко друго би поставило сметката за ремонт над 300 долара, казах. Започвах да осъзнавам и го погледнах. Накарал си ги да променят сметката, нали? Той свира мене. Не признавам нищо. Завъртях се на пети и направих двете стъпки, необходими, за да затворя разстоянието между нас. Когато блъснах ръка в гърдите му, се опитах да не забелязвам, че е твърд като скала. Той не помръдна, но удари с длан върху ръката ми, за да я задържа на място. Това не беше мило, Ив. Майната ти, Тайтън. Не съм мила. Нито пък аз, изръмжа. Ето защо няма да се извинявам за това. Преди да успея да се движа, или дори да вдишам, наведе глава и устните му кацнаха върху моите. Ръката му се уви около кръста ми и ме повлече към него. Отворих уста, за да протестирам, но той използва хода в своя полза и езикът му се заби вътре. Исусе, Мария и Йосифе, мъжът можеше да се целува. Изведнъж вече не го отблъсквах. Вместо това ръката ми набръчка ризата му, докато я схващах, за да го държа близо. От гърдите му се излъчваше дълбока вибрация и я усещах чак до мозъка на костите си. Отвърнах на целувката, като взех от него точно толкова, колкото той взе от мен. Това беше борба за власт, за доминиране и не знаех кой печели. Някъде дълбоко на ума ми, мъгляв глас изкрещя, спри, без целувки, но го игнорирах. Не бях истински целувана от толкова дяволски дълго. И можех спокойно да кажа, че никога не са ме целували така. В един момент устните му бяха притиснати към моите, езикът му ме предизвикваше, а в следващия стоях на разстояние 2 метра от него и наблюдавах бързото издигане и падане на гърдите му. Защо, по дяволите, направи това? Попитах, като изтрих с опакото на ръката си устните си, сякаш за да изчистя вкуса му от мен. Минимален шанс това да се случи. Никога нямаше да забравя вкуса на Тайтън. Подправка и доминиращ мъж. Кой да знае, че адски секси има аромат? Мамка му. Фокусирай се, Ив. Защото исках. Зелените му очи пламтяха от горещина и гняв и дори не бях сигурна какво още. За какво, по дяволите, трябваше да се ядосва? Той беше този, който ме целуна. Би трябвало аз да съм ядосаната тук. И бях. Това беше моята граница, и той се разби точно през нея. Не го прави отново. Освен ако не искаш отпечатъка на дланта ми върху лицето ти. Самодоволна усмивка се дърпаше по ъглите на устните му. За жена, която не иска да се целува, участието ти беше ентусиазирано. Върви по дяволите, отсякох. Завъртайки се на пети, се върнах към колата си, отворих вратата и на практика се хвърлих вътре. Докато излизах от паркинга, Тайтън все още наблюдаваше всяко мое движение. Той беше задник. Но такъв, който знае как да целува. Глава 20. Лукас. Това ми беше за първи път. Какво имаше Фив Сантус, което ме правеше абсолютно обезумял? Предизвикателството? Дръската и уста? Начинът, по който на практика вибрира от ненавист към мен? Господи, сигурно съм някакъв вид сериозно увреден, защото каквото и да беше това, исках повече от него. Изчаках отвън няколко минути, за да оставя тялото си да се успокои, преди да се върна в банката за заседанието на борда. Джеймс Ричардс, кредитният инспектор, когато смъмрих предив, се обърна към мен. Господин Тайтън, много съжалявам. Не разбрах, че госпожица Сантус е ваша приятелка. За какво беше тук? Попитах. Очите му се разшириха от шок. Но, господине, казахте, че не трябва да. Отговорете на проклетия въпрос, ако искате да запазите работата си, наредих. Тя искаше заем, за да купи бизнеса, който в момента управлява. Вярвам, че се нарича мръсно. Нещо. Мръсното куче. Да, това е. И отказахте. Това не беше изненада. Банката отхвърля висок процент молби, особено за рискови малки предприятия. Да, сър. Колко? Веждите му се изстреляха нагоре. Не бива. Колко? Повторих. Той каза числото и аз кимнах. Сега се научете как да пазите поверителна информацията на клиентите си. Но, сър. Тръгнах си. Така, Ив искаше да купи мръсното куче. Интересно. От всичко,
което Леви беше наговорил за шефката си, тя ръководеше бизнеса независимо от отсъстващия собственик и по негова преценка това беше печеливш бизнес. Всъщност, Леви знаеше повече за бизнеса, отколкото можеше да се очаква, при положение, че го натисках да се мотае около мен. Рядко говорех за нещо друго, въпреки постоянните му протести, когато беше дете. Сега трябваше да разбера какво ще направи и вслед това. Колко решителна беше. С всеки друг бих взел информацията, пазайки я, докато не я използвам в моя полза, но си в любопитството ми беше повишено до нелепа степен. Също така с всеки друг щях да прехвърля задачата на Колсън, да разбере какво става, но още си спомнях начина, по който я гледаше в кухнята на салона. Той я искаше. Собственическите инстинкти ме заляха още веднъж. Тя не беше за него. Което означаваше, че ще се справя лично с този въпрос. И мисълта за фитнеса ми подаде следващия ми източник на информация. Трябваше да посетя Кон, за да видя как харчи милиона, който оставих за урока по бокс. Реших да приема себе си като покровител на мястото, което ще го разгневи до край. Но ако беше готов да се пазари, щях да платя още повече за информация за Ив. Може да изглежда подмолно за някой, но аз съм човек, който получава това, което иска, по дяволите. Решението бе взето, отворих папката си и се настаних да слушам в срещата. 2 часа по-късно паркирах в паркинга на фитнес залата. Вероятно шанса колата ми все ще е тук, когато изляза, беше минимален, но като се има предвид, че Харлито на Кон и кодата на Лорд бяха паркирани там и бяха невредими, рискувах. Но все пак хората в този квартал всъщност ги харесаха. Бях персона нон грата, дори преди урока по бокс. Но това, което Кон не знаеше, е, че вече не трябваше да се тревожи, че ще се опитам да открадна жена му. Интересите ми бяха се преместили на друго място. Почуках на тежката стоманена врата. След 2 минути в центъра на вратата се отвори прозорче и тъмно кафявите очи на Реджи погледнаха навън. Какво искаш? Да говоря с другите треньори. Те са заети. Ще изчакам. Той затвори металното прозорче и се зачудих дали ще трябва чакам в колата си. Но Реджи явно бе решил, че може да влезна, защото вратата се отвори. Можеш да помогнеш на Ванеса и Ел в кухнята, докато момчетата свършат. Не са нужни разсейвания. Или подмолни удари. Погледнах към костюма си от 3 части Армани. Старецът беше лут ли? Не, аз съм лут, защото търся отговори тук. Но нуждата ми да знам продължаваше да расте. Ще получа това, за което дойдох и се махам. Тръгнах към кухнята, но Реджи ме спря с ръка за ръката. Опитай нещо с госпожица Ванеса и ще ти откъсне пишката. Надлежно отбелязано. По-добре да е така. Реджи продължи надолу по коридора, а аз се обърнах към вратата на кухнята. Ванеса Фрост и Ел Снайдер стояха до маса, покрита с хартиени пликчета, хляб, фъстъчено масло, желе, ябълки, чаши за пудинг. Дами. Главите и на двете се вдигнаха от поздрава ми. Какво, по дяволите, правиш тук? Поиска Ел без предисловия. Дойдох да видя как Кон харчи моето дарение. Ръцете на Ванеса се опряха в ханша. След онзи ход. Имаш късмет, че Реджи те е пуснал през вратата. Точно когато реших, че не си пълен задник, винаги ме изненадваш, Лукас. Кимна към масата. Искаш да видиш какво правим с парите ти. Е, ето част от това. Малко разширихме програмата си за вечеря в пликчета и се надяваме да направим още повече. В фитнеса ще видиш ново оборудване и куп нови подложки и шапки за децата. Добре е да се знае, че са използвани добре. Мислил си, че няма да се използват добре ли? Попита Ел, тонът ти се изкриви. Въобще не. Върнал си се да ти сритат задника. Сигурна съм, че Лорд ще се радва да те вземе. Това също дойде от Ел. Погледнах дрехите си. Не се интересувам. Ел свира мене. Сигурна съм, че момчетата имат допълнителни дрехи. И вероятно биха се радвали да размените удари. Не мисля, че това някога ще им омръзне. Ако имаш късмет, може да успееш да излезеш докато още можеш да ходиш сам. Разсмях се на свирепата червенокоса. Реджи ме изгони от фитнес залата, докато текат тренировките. А ти от кога изпълняваш заповеди? Попита Ванеса с неохотна усмивка, повдигаща ъгъла на устата й. Тя беше най-красивата жена, която някога съм виждал, до неотдавна.
когато съвпада с целта ми, отговорих, решавайки, че ми стигат толкова празни приказки малки разговори. Изглежда съм се запознал с ваша приятелка, която имаше някакъв проблем вчера. Приятелка, съмнявам се, че се движиш в същите кръгове като нашите приятели, отвърна Ел. Ив Сантос не е ли някой, когато смятате за приятел? Откъде, по дяволите, познаваш Ив? Ел остави ножа в фъстъченото масло и избърса ръцете си в хартиена кърпа, докато пристъпваше към мен. Изглежда тя е назначила брат ми в мръсното куче. Главата на Ел се наклони на една страна за миг. Хипстърското хлапе, което кара карманджия. Кимнах. Да, Леви. Той ти е брат. Аз си мислех, че си потомък на дявола. Ел. Каза Ванеса с предупредителен тон. Бъди мила. Ако Лукас е тук без задни мисли, не е нужно да стискаме топките му твърде силно. Да чуя такива заядливи думи от царствената блондинка ме изуми. Лейхи наистина ти се отразява. По най-добрия възможен начин, отговори с усмивка. Но ние говорихме за Ив. Разкажи ми за нея, подканиха. Какво ще кажеш ти да започнеш с обясняването на това, което каза, че е имала проблем, каза Ел. Споменала ли ти е нещо за това, защо се страхуваше да остане в апартамента си предната вечер? Ел и Ванеса се спогледаха. И двете им глави се завъртяха обратно към мен и изглеждаха объркани. Не. Защо? Защото се озова в къщата ми. Ноздрите на Ел пламнаха. Ако си се възползвал от нея, кълна се, че ще те удържа жив и ще пека топките ти на открит огън. Погледнах в очите малката червенокоса. Със сигурност ще уведомя лорд, че толкова се интересуваш от топките ми. Задник. Вдигнах вежда. Раменете на Ел отпуснаха леко и тя вдигна ръка към устата си. По дяволите. Чудя се. Какво? Нищо. Това наистина не е твоя работа и ако Ив иска да знаеш, ще ти каже. Жени. Адски упорити. Предизвикателното изражение на Ел ми каза, че задаването на още въпроси няма да ме доведе до никъде, така че опитах по друг начин. Какво става с купуването на мръсното куче? Знаеш ли за това? Очите на Ел светнаха. Тя наистина ли ще го направи? Супер! Бях толкова притеснена, че няма да се пробва. Това е страхотно. Ванеса се намръщи. Дори не знаех, че се продава. Ел попълни приятелката си и информацията се оказа точно това, което исках да разбера, поне по тази тема. Хариет продава целия си бизнес, който притежава. Официално се оттегля от всичко и всъщност не е казала на Ив. Ив е разбрала, защото Хариет получила писмо от своя брокер и Ив го отворила. Мамка му, Ван. Тя беше опустошена. Този магазин е нейният живот. Няма да е същото без нея. Очите на Ел ме приковах. Но не си чул нищо от мен. И ако кажеш на Ив, че съм ти казала, ще го отричам, докато не ме запечатат в крипта. Не беше всичко, което исках да знам, но го поех. Кимнах. Колкото и да ми е приятно това, дами, ще си вървя. О, не, няма, каза Ванеса. Ще си изцапаш милиардерските ръце и ще направиш няколко сандвича. Ще ти е от полза да направиш нещо повече от просто да пишеш чекове от висотите на недостъпната си кула. Отворих уста, за да й кажа, че ще се случи, когато адът замръзне, но бяхме прекъснати. Използваш думите ми ли, принцесо? Каза кон от вратата. Реших да се отбия от недостъпната си кула и да видя как харчите този мой чек, казах и се обърнах към него. Не си дошъл да провериш топките ми. Ако очакваше извинение, нямаше да получи такова. Не. Все още си задник, Тайтън. Значи искаш да следиш как се харчи дарението ти. Не мога да кажа, че не бих направил същото. Предполагам, че 1 милион ти позволява да се разхождаш наоколо, колкото и да искам да ти изхвърля задника. Хайде! Не искам да си сам с жена ми. Все още не ти се доверявам. Варварин, изстреля Ванеса през стаята. Дяволски точно, отговори Кон. Хайде, Тайтън. Последвах го навън и в салона. Кон не губи време. Защо наистина си тук? Реших да не го баламосвам. Ив Сантос. Искам информация. Кон спря и чертите му бяха маркирани с скептицизъм. И мислеше, че ще ти я дам ли? Да. Ти винаги имаш някаква цел, Тайтън. И така, какво е този път? Искаш да я чукаш ли? Сега не беше моментът да му кажа, че вече съм я имал и пак ще я имам. Останах безмълвен.
Той изсумтя. Не искаш да ми кажеш. Това е интересно. Нека просто кажем, че намеренията ми са достатъчно добри. Значи така било, каза и очите му светнаха. Раменете му се разтресоха, докато ми се смееше. Ако има жена, за която съм уверен, че може да се грижи за себе си, това е Ив. Тя е способна да те сдъвчи и да изплюе. Заслужаваш го. Инстинктите ми се изостриха. Познаваш я добре. По-добре от теб. Чувството за притежание ме сграбчи. Онзи евтин изстрел в топките. Ако бях изпитал дори и далечно съжаление, сега това съжаление го нямаше. Преди да успея да отговоря, Кон каза. Ето един съвет. Ако се опиташ да купиш тази жена, няма да постигнеш нищо друго, освен да я отблъснеш. Мога да ти го обещая. Ръцете ми се свиха в юмруци отстрани. Мисля, че бих могъл и сам да разбера това. Ще ми дадеш ли нещо друго? Подигравателното му настроение се промени в нещо безкрайно по-сериозно. Не е моята история да я разказвам, но по-добре стъпвай внимателно около нея. Ще те разкатая, ако я нараниш. Не отразих предупреждението му, мислите ми бяха за Ив. Шанса Кон или на някой друг в тази сграда, да ми каже какво се е случило в миналото й, бяха също толкова добри, колкото и шанса да го разбера и от самата Ив. Нула. Искаш ли да влезеш на ринга? Дължа ти подмолен удар. Може би друг ден, Лейхи. Имам по-добре неща, с които да оползотворя времето си, казах и се обърнах да си тръгна. Не те мислех за страхливец, Тайтън. Завъртях се към него. Не можеш да примамиш някой, на който не му пука какво мислиш за него. Ще се виждаме наоколо, Лейхи. Глава 21, Ив. Той е направил какво? Изкрещях в телефона си. О, момиче! Ще ми спука щъпанчето, отговори Ел. И да, Тайтън беше тук. Разпитва за теб. Ще го убия. Ще го преследвам и. Чакай, задръж, Ив. Не ми казвай. Това ще направи всичко, което искаш да направиш предумишлено. От всички хора, които някога съм срещал, само Ел можеше да ме разсмее във всяка една ситуация. Жената беше тотално куко. Кикота ми излезе по-скоро като смъркане. Така е по-добре. Казвам ти го само, защото изглежда необичайно за него. И ако говорехме за всеки друг, а не Лукас Шибания Тайтън, бих казала, че си пада по теб. Може би истински. Уау! Сега беше време Ел да задържи. Моля. Той беше загрижен и така нататък. Искаше да разбере за магазина и дали сме разбрали защо си била оплашена да останеш в апартамента си. Тонът ти стана предпазлив и може би малко укоряващ. Между другото, какво по дяволите се е случило с това? Защо не ми се обади? Имаше ли нещо общо с него? Имаше предвид този, който няма да бъде кръстен, поне ако зависи от Ел. Оценявах предпазливостта й, когато повдига въпроса, но всяко нещо по реда си. Какво му каза? Наистина нищо. С изключение може би това, че си разбрала, че Хариет продава мястото и искаш да го купиш. Надявам се да не ти пука. Бих предпочела Тайтън да не знае никакви подробности за личния ми живот, но явно този кораб е отплавал. Няма проблем. Просто не споделяй нищо друго с него. Не че вероятно има нужда да. Предполагам, че разполага с ресурси, за да разбере всичко, което иска да знае. Въпреки, че след като знам колко добре бившият ми тъст бе покрил нещата с бившия ми съпруг, дори за Тайтън можеше да е предизвикателство. Всички дела бяха затворени, протоколите бяха запечатани. Парите биха могли да ви купят много неща в този град, включително и мълчанието. Значи, ще ми кажеш ли какво става, по дяволите? Водокуклата, която си направи, не свърши ли работа? Ели имаше предвид водокуклата, която направих от Джей в нощта, в която Валентина ми каза, че е одобрен за условно освобождаване. Това беше едно от онези импулсивни неща, нещо, което да ме накара да се почувствам по-добре и да отстраня страха, безсилието и гнева си. Помогна, поне за онази нощ. Ел беше нейното обикновено удивително, аз и не искаше да бъда сама. А сега бях тук, у дома, в апартамент, в който вече не се чувствах в безопасност. Не точно, казах като най-накрая отговорих на въпроса й. Има ли нещо, за което трябва да ми разкажеш, Ив? Обмислях колко да кажа. Исках да й кажа всичко, но също не исках да товаря Ел с проблемите си. Трябваше сама да се изправя на крака и да се справя с това, но можех да споделя поне част от тях. Смятам,
че просто откачам, защото знам, че е излязъл, но не знам къде е. О, мамка му! Това не е яко. Не, не е. И мисля, че може би просто скачам от сенки. Не знам. Виж, скъпа, довери се на инстинктите си. Ако смяташ, че нещо не е наред, има вероятност да не е, окей. Не отхвърляй нещо като лудо, само защото си малко напрегната. Съветът ти със сигурност беше солиден. И бих го послушала, като съм особено внимателна. Добре. Обещай ми, че ще бъдеш внимателна. Обещавам. И ще ми се обадиш, ако нещо те изплаши. Колебаех се за частица от секундата. Това си беше мой проблем. Обичам те, Ел. Да, не мисли, че съм пропуснала факта, че не обеща. Чао, скъпа. Чао, скъпа. Затворих, чувствах се малко по-малко луда, но адски много по-разгневена. Трябваше да посетя господин Тайтън. Чувствах, че трябва да штурмувам замъка, докато не се озовах пред къщата на Тайтън. Подяволите и портата. Наистина беше цар зад фантастичната си ограда от ковано желязо, вероятно седеше в колата си, броейки милиардите си и месейки се в живота на хората, сякаш са пешки. Излязох се от синия звяр, застанах до домофона и натиснах бутона. Отвърна ми познат глас. Госпожице Сантос, много ми е приятно да се видим тази вечер. Объркана, погледнах, търсейки камерата. Вградена е в домофонния панел, скъпа моя, отговори Джером, като четеше точно движенията ми. Моля, влез. Ключалката на портата щракна и се освободи и аз се вмъкнах вътре. Вървейки до къщата, се опитах да приведа мислите си в ред. Какво точно щях да му кажа? Стой далеч по дяволите от живота ми. Ако искаш да знаеш нещо за мен, тогава по дяволите по-добре попитай мен, а не приятелите ми. Защо нахлуваш в мислите ми, когато не те искам там? Добре, последното, ще държа за себе си. Но всичко останало беше честна игра. Джером стоеше на прага на отворената входна врата, когато я стигнах. Не си ли просто прелест на тази вечер, Ив? Прекрасно е да се видим отново толкова скоро. Погледнах роклята си. Това беше бяла ретро рокля, която купих в eBay. Беше след деня на труда и майка ми би казала, че не трябва да нося бяло. Но познайте какво, не ме интересуваше. Аз съм бунтар. Благодаря, Джером, отвърнах, опитвайки се да бъда любезна, но бях жена на мисия. Не искам да бъда груба, но къде, по дяволите, е той? Устните на Джером се разтегнаха в усмивка и можех да се закълна, че очите му примигват. Той плува. Знаеш ли къде се намира стаята с басейна? По бузите ми се извисяваше познатата топлина на изчервяването. Да, да. Благодаря ти. Направих само една крачка, когато Джером предложи приятелски. Успех, скъпа. Тази вечер не е в настроение. Не е в настроение? Аз не бях в настроение. Ароматът на хлор се засили, когато наближих басейна. През стъклените стени успях да забележа мощните мускули на гърба и ръцете на Тайтън, докато прорязваше водата. Всяко огъване и свиване измисляха образи на това, как трябва да изглеждал докато се движеше зад мен. Не дойде тук, за да зяпаш влюбено разкошното мускулесто тяло на мъжа и със сигурност не си тук за втори рунд. Поех дълбоко дъх, хванах дръжката и отворих вратата. Преминах към ръба на басейна и застанах в края на лентата, в която Тайтън плуваше. Игнорирай мускулите, Ив. Невъзможно е. Подпрях ръце по бедрата си и изчаках около 30 секунди, след което търпението ми свърши. Хей, трябва да поговорим. Думите отскочиха от стените на стаята и главата на Тайтън изскочи от водата. О, по дяволите! Тези мускули! По дяволите! Човекът не изглеждаше сякаш цял ден седеше на бюро, облечен в скъп костюм. Заковах очите си към лицето му, докато сваляше очилата от главата си. За пореден път те откривам неканена в моята стая с басейн. Този път носиш твърде много дрехи. Не отразих коментара му, а се впуснах в тирадата си. Ако искаш да знаеш нещо за мен, ела при мен. Не обикаляй да душиш наоколо или не се опитвай да получиш информация от приятелите ми. Ако искам да знаеш нещо, ще ти кажа. В противен случай си гледай собствената си работа. Разбираш ме? Тайтън се премести до ръба на басейна, а аз отстъпих назад. Това се оказа правилният избор, тъй като постави двете си длани на фаянсовия пот и се издигна от басейна. Майко мила! Трябваше да отклоня очите си.
Това беше все едно да гледаш слънцето, освен че беше златиста кожа и стройни, дълги мускули. И беше облечен с толкова тесни шорти за плуване, че издутината му по никакъв начин не беше скрита. Почувствах го огромен, когато обгърнах ръката си около него и когато се тласна в мен. Фокус, Ив. Не го харесваш. Но реакцията на тялото ми показа още веднъж, че не е нужно да го харесвам, за да го искам. Глава 22. Лукас. Чудех се дали Ив знае, че можех да видя направо под роклята й, преди да се отдръпне от ръба на басейна. Малко вероятно и нямаше да й посоча факта. Но все пак беше жалко, когато се премести назад. За съжаление днес бе избрала бяла дентела, вместо да е гола. Зачудих се дали това е прашка. Вече усещах как пишката ми се втвърдява в банския. Не е изненадващо. Жената трябваше само да диша, за да ме надърви. Избутах се от басейна, оставяйки водата да се стече от мен. След като бях на два крака, пристъпих към стола, за да взема кърпата си и започнах да се подсушавам. Ив стоеше мълчаливо. Един поглед вкъм нея ми показа очите й, залепени за тялото ми. Искаш ли да сваля банския си, за да сме наравно? В крайна сметка аз те видях цялата. Гръбнакът изстреля изправен. Не е нужно. Не за това съм тук. Нямах намерение да я оставя да си тръгне, без да я опитам отново, но можех да изчакам. За сега. Вдигнах рамене и хвърлих кърпата в страни. Тогава защо си тук? Защото се бъркваш в живота ми. Вдигнах вежда. Как се бъркам? Не съм направил нищо. Ходил си в салона, опитвайки се да изкопчиш информация за мен. Така е. Не исках да го крия, но признанието ми не я забави. Искаш да знаеш нещо за мен, тогава идваш при мен. Когато заби пръст в собствения си граден кош, за да се онагледи, ми напомни за перфектните и цици и тъмно-розовите зърна. Трябваше да я чукам и двамата да сме голи. За предпочитане пред огледало, за да мога да виждам всичко. Но първо исках отговори. Тогава ми кажи. Какво, по дяволите, те накара да избягаш от апартамента си? Това не е твоя проклета работа, Тайтън, отвърна. Познай какво, Ив. Аз решавам какво е моя работа и по някаква проклета причина реших, че ти си. Пристъпи към мен. Е, преосмисли го. Нямам нужда да се месиш в живота ми. Упорита жена. Някога молила ли си за помощ? Нямам нужда от твоята помощ. Не това те попитах. Въпросът ми беше, направих още една крачка по-близо, докато полата на роклята й се притисна към все още мокрите ми бедра. Дали някога си молила за помощ? Тя отказа да свали очи, но гърдите й се издигаха и падаха по-бързо с всеки дъх. Не виждам смисъл да моля за помощ. Винаги идва с условия. Тя не отстъпи и открих, че това е толкова забележително, колкото и отговори. Знаех си, че си умна жена, защото помощта ми определено е свързана с условия. Искам да сме голи, когато следващ път съм в теб. Златните й очи блещукаха и проблясваха, точно преди да притисне двете си ръце към гърдите ми и да ме блъсне. Можех да спра инерцията, но вместо това я хванах за кръста, докато се препънах назад по ръба на басейна, като я повлякох със себе си. Глава 23. Ив. Ти копиле. Извиках, когато изплувах на повърхността. Достигайки го насляпо, грабнах всичко, до което можех да стигна, което се оказа горещо и здраво. Отдръпнах ръцете си, сякаш се изгорих и избърсах водата от очите си. Ти си такъв задник. Тайтън отметна глава назад и смехът му отекна из стаята. Никога не съм виждал усмивка на лицето му като тази. Никога? Всъщност не мисля, че някога съм го виждала да се усмихва така. Да се подсмихва като задник? Многократно. Но усмивка като тази? Не. От кога започнах да следя израженията на лицето на мъжа? Нямаше значение. Никога не съм се преструвал на нещо друго, каза. Преборих порива да крещя. Роклята ми беше подгизнала и беше бяла. Носех много ефирен бял сутиен, а зърната ми сега бяха твърди като камъчета и напълно видими. Преместих се да покрия гърдите си с ръце, но Тайтън ме върна в ъгъла на басейна. Инстинктите ми за борба или бягство трябваше да водят епична битка, но бях твърде ядосана, за да се оплаша. Той нямаше да ме нарани. Аз обаче може и да го направя. Полата на роклята ми се носеше в басейна около мен, затова я натиснах надолу. Мамка му, разкошна си, Ив.
Вдигнах глава нагоре, за да срещна очите му, когато Тайтън протегна ръка, за да махне мокрите кичури от лицето ми. Притиснах отново двете си ръце към гърдите му, готова да го избутам, но замръзнах. Защото главата му се спускаше към моята. Какво? Какво правиш? Казах без дъх. Целувам те. Казах ти да не го правиш. Устата му беше толкова близо до моята, бях сигурна, че усеща думите по устните си. Не ме спря миналия път. Аз вземам това, което искам, което си ти. Изгарянето от гнева ми преля в пламъци от топлина и нужда. Ръцете ми се вдигнаха предателски и се плъзнаха нагоре, за да хванат рамото и тила му. Явно по-добрата ми преценка беше напуснала сградата, заедно с само наложените ми правила. По някаква причина, която само Бог знаеше, исках да целуна този мъж. Така и направих. Твърдите устни на Тайтън се приземиха върху моите, а езикът му не губи време, промъквайки се вътре. Притисна длан към лицето ми, за да наклони главата ми, докато задълбочаваше целувката. Нямах представа защо го оставих да ръководи, вероятно защото беше толкова дяволски добър в това. Мина прекалено много време, откакто ме бяха целували, така че да остана без дъх и точно така се целуваше Тайтън. Стиснах бедрата си, но съзнанието ми веднага отиде до това колко разтърсващо беше, когато ме взе в кухнята. Не трябваше да го искам толкова много, особено след като той беше блестящ пример за всичко, което презирах. Но така или иначе го целунах. Другата ръка на Тайтън се плъзна от кръста надолу към голото ми бедро и след това нагоре. Доста изрязаните ми бикини не осигуряваха никаква защита от търсещите пръсти, докато стискаха задника ми. Вдигна ме и ме дръпна към себе си. Ерекция твърда като скала се притисна точно там, където ми трябваше. Клиторът ми оживя при натиска и триенето. Не отне много време. Щях да свърша. Трябваше да съм ужасена, че може да предизвика подобна реакция от мен, но всичко, което направих, беше да се търкам по-силно и по-бързо. Вдигна устата си. Искам да свършиш за мен. Точно сега. Можеш ли да го направиш? Млъкни. Целуни ме. Промърморих срещу устните му. Устата му отново се сблъска с моята и ръката, която по-рано насочваше лицето ми, се отпусна, за да освободи гърдите ми от напоената материя на роклята ми. Стоновете ми се изгубиха при целувката, но усещах как оргазмът се надига в мен. Само още няколко. Сковах се, оставяйки го да се измие над мен и да вибрира през крайниците. Разтърсих се срещу него, но не толкова силно този път, за да поддържам вълните да се търкалят през мен. О боже мой! Имах нужда от това. Отдръпнах устата си от неговата, докато се притисках към него. Исусе, това беше секси. Това беше неговият глас. Гласът на Лукас Тайтън. В ухото ми. След като току-що свърших. Трябваше да съсипе всичко, но само ме възбуди повече. Мразех се, че ми хареса. Отблъснах се от него, когато само омразата се плъзна по мен като хлорираната вода. Остави. Обърнах се в кръга на ръцете му и се опитах да се изтласкам от басейна. Ръцете му се увиха около кръста ми и ме задържаха здраво, връщайки ме обратно към гърдите му. О, не! Този път няма да избягаш. Пусни ме. Веднага. Тонът ми беше категоричен. Абсолютно категоричен. Изненадващо ме послуша, дори ме подкрепи, за да мога да се измъкна от басейна. Хвърлих се за кърпата, която беше използвал по-рано, и я увих около тялото си. Трябваше да се махна от тук. Ив, чакай. Не знаех къде са сандалите ми, вероятно някъде в дъното на басейна. Майната им. И преди съм ходила боса. Стигнах се към вратата и я отворих. Трябваше да се отдалеча по дяволите от Тайтън. Беше опасен. Глава 24. Лукас. Е, това ескалира бързо. Мамка му. Гмурнах се надолу, хванах сандалите на Ив от дъното на басейна и се издигнах. Ако ще бяга от мен, поне щях да се уверя, че не го прави боса. Още не бях свършил с нея. Можеше да отрича всичко, колкото си иска, но жадуваше това толкова, колкото и аз. Грабнах още една кърпа от купчината на масата и се подсуших, докато изтичвах от басейна. В коридора чух Джером, Бог да благослови човека, да говори с Ив. Добре съм, казваше му тя. Просто трябва да тръгвам. Но ти си подгизнала, скъпа моя. Е, това се случва, когато един задник те бутне в басейна. Мисля, че ти липсва важна подробност, намесих се, прекъсвайки ги. Ти ме бутна първа.
главата й се завъртя, бузите й бяха дълбоко зачервени от това, което исках да повярвам, че е поход, но беше повече от вероятно да е смущение. Завързах кърпата около кръста си, защото пишката ми все още не се беше успокоила и нямаше нужда Джером да го вижда. Ив, трябва да поговорим, казах. Очите й се присвиха. Трябва да тръгвам. Трябва да свърша някои неща. А също така нямам какво да ти кажа. Ив. Джером ме прекъсна. Скъпа моя, какво ще кажеш да ти намеря нещо сухо? Не искаш да си тръгнеш така. Тя погледна Джером, после мен. Държиш ли много женски дрехи в къщата си? Знаеш, за случай като този, когато ги потапеш в басейна. Сдържах това, което наистина исках да кажа, предвид публиката ни и вместо това и отговорих. Сигурен съм, че Джером може да ти намери нещо. Племенниците му са идвали тук. Да, каза Джером с равномерен тон. И съм сигурен, че са оставили нещо след себе си. Ако не друго, Лукас ще ти донесе нещо негово. Мисля, че предпочитам да остана мокра. Устните ми се извиха в самодоволна усмивка. Придържайки кърпата до гърдите си, тя се обърна към вратата. По дяволите, роклята й наистина беше прозрачна сега, когато е мокра. Навсякъде. Ив, изчакай. Не го направи, затова казах дума, която рядко изричах. Моля те. Когато замръзна, продължих. Нека ти намерим някакви сухи дрехи. Ще отнеме само една минута. Молбата ми остана да виси във въздуха дълги моменти, преди най-накрая отговори. Добре, ще изчакам. Ще се върна незабавно, каза Джером, преди да се забърза толкова, колкото старите му крака можеха да го носят, оставяйки и в мен сами. Тя не се обърна към мен. Значи свърши и си тръгваш. Попитах. Ив се завъртя. Майната ти, Тайтън. Не смей да се опитваш да ме засрамваш. Затворих разстоянието между нас. Единственото срамно нещо тук е, че не си гола и под мен в момента. Изражението й се втвърди. Това беше грешка. Не биваше да. Свършваш от търкане в пениса ми. Не съм съгласен. Въпреки, че бих предпочел да не беше спряла до там. Исусе, ти си кретен. Само посочвам фактите. Освободи едната ръка от кърпата и я плъзна малко по-надолу. Тази ръка се насочи право към бедрото й, галейки го мръснишки. Не те харесвам, заяви. Мисля, че вече установихме, че не е нужно да харесваш някой, който искаш да чукаш. Това не е добра идея. Хайде, Ив. Защо да не измислим някаква уговорка, която ще устройва и двамата ни? Не бях подготвен за плясъка на дланта и по бузата ми или ожилването, което последва. Майната ти на теб и на твоята уговорка. Хвърли кърпата на пода, отвори вратата и излезе. Глава 25. Ив, любовница. Мъжете мислеха, че жените от рода ми са добри само в едно. Секса. Така беше, докато не намерих този, който поиска да се ожени за мен. Господи, бях толкова млада и наивна. Мислех, че ме обича. Не знаех нищо, просто искал да ме притежава. Някои белези никога няма да избледнеят, а тези, които Джей беше оставил, бяха също толкова болезнени, колкото и тези, с които майка ми ме беше белязала, с тази разлика, че нейните бяха невидими. Маскирани като думи на насърчение, докато растях, те все още ме преследваха. Ти си хубаво момиче, Ив. Няма да ти е трудно да си намериш мъж, който да се грижи за теб. Ще бъдеш като майка си. Никога няма да се налага да работиш и ден в живота си, стига да го поддържаш щастлив. Уговорка? Точно това би поискал мъж като него. Никога не бих позволила на мъж да се грижи за мен в замяна на секс. Майната му на това. Решителността ми да направя мръсното куче мое и да се докажа като компетентна бизнесдама нарастваше прогресивно. Не бях като майка си. Имах да предложа много повече от тялото си. И майната му на всеки, който мисли по различен начин. Особено Лукас Тайтън. Да, може би бих обмислила още един рунд с този мъж, но това беше далеч от проклета уговорка. Ядосана, навих волана малко прекалено силно, докато завивах на улицата си. Думата ме вбеси като нищо друго. Точно както и думата споразумение. Според мен, което може да е сбъркано, но беше единственото, което имаше значение, всички бяха евфемизми за едно и също проклето нещо. Да си курва. Не уличница, а не да се чукаш наоколо, бях напълно окей с това.
Това, с което не бях окей, беше някой да ми предложи да компенсира използването на вагината ми. Натиснах силно спирачката, след като влязох в паркинга си и погледнах стълбите към апартамента си. Ключарят беше монтирал всички нови брави, а хората от охранителната фирма инсталираха алармена система. За нищо от това не бях питала хазяина ми, но щеше да му се наложи да го преодолее, защото единственото, което ме интересуваше, беше собствената ми проклета безопасност. Стигнах до стълбите и ги изкачих. Въпреки топлата вечер, треперех в подгизналите си дрехи. Докато вкарвах ключа си в ключалката, зад мен се чу дълбокото мъркане на двигател. Ако това беше един конкретен Астън Мартин. Погледнах през рамо. Странна болка се удари в гърдите ми, когато видях, че това не е Астън Мартин, реакция, която отказах да повярвам, че е разочарование. Стегни се, момиче. Сякаш Лукас Тайтън някога ще тръгне да те гони просто така. Не, че го исках. Върнах се надолу по стълбите, за да срещна Дженевив насред малкия заден двор на ефтината пейка, която бях поставила там. Джини, какво те води тук? Джини не прибягна към рутинните си целувки и прегръдки. Не коментира унищожената ми рокля или със сигурност забележителния ми вид. Не, тя се приближи към мен и ме хвана за раменете. Той е навън, Ив. Той вече е излязъл. Чух. Очите на Джини се разшириха. Откъде разбра? Дори аз не знаех. Как е възможно това? Това ме озадачи. Тя беше матриархата. Тя знаеше всичко, което се случва в онова семейство. Приятел, който следи развитието. Добре, добре. Кимна с всяка дума. Имаш нужда от приятели в момента, защото съм много загрижена за психическото му състояние. Всички тези години в затвора. Той вече не е същия човек, Ив. Аз не знам какво може да направи. Тогава защо го остави да излезе? Исках да крещя. Но не го направих. Нещо в това да съм около обикновено невъзмутимата Джини ми помогна да наложа спокойствието си. Сетих се за чашата и липсващия парфюм. Бяха безобидни неща, поради което не бях ходила в полицията. Ако беше оставил мъртва котка на прага ми, тогава щях да имам какво да посоча и да кажа на всеки, който би слушал, че трябва да хвърлят лудия му задник в затвора. Знаеш ли къде е? Тя поклати глава. Синът ми няма да ми каже нищо. Той ме изолира напълно от това. След като прокарах развода, никога не ми се доверява с нищо за Джей. Смята, че съм избрала страна и очевидно съм избрала погрешно. Стиснах зъби от безсилие. Може ли да е в ловната хижа? Някакви имоти под найем? Някакви нови къщи за любовници? Исках да кажа думите, но не го направих. Не само защото изглеждаше погрешно да питам нещо подобно Джини, а защото бащата на Джей всъщност беше доста верен на майка ми през годините, по-верен, отколкото на съпругите си. Но въпреки това, дори и за жена, която изглеждаше с 15 години по-млада от възрастта си, майка ми беше на пределна възраст. В крайна сметка той трябваше да продължи. Не бях разговаряла с майка си от деня, когато се събудих в болницата и тя седеше в моята стая и ме чакаше. Сцената все още беше изключително жива в съзнанието ми. Първите думи от устата й бяха. Какво направи? Отказа да повярва, че не бях предизвикала Джей почти да ме убие. Когато й казах, че най-накрая имам смелостта да го помоля за развод, вдигна ръка, за да ме удари, но лицето ми беше покрито с превръзки. Всичко, което трябваше да направиш, беше да направиш момчето щастливо, Ив, каза тя. А ти дори и това не можа да свършиш. Но, мамо, той... Не ме интересува какво е направил, ти си му жена. Прецакваш най-доброто нещо, което някога ти се е случвало. И ако това съсипе връзката ми с татко му, кълна се в Господа горе, ти си мъртва за мен. Сълзи се стичаха по лицето ми, накисвайки превръзките. Гласът ми се разтресе, когато й казах да излезе, защото тя вече беше мъртва за мен. След като Джей ме е оставил пребита в къщата ни, е излязъл същата вечер и е извел Валентина от бар. Почти можех да си го представя как пуска чара си на южняшко момче, за който знаех, че все още притежава. Тя се е възстановявала след връзка и си търсила свалка за една нощ, а той е скрил халката си. Според нея, когато се качила в колата му, той изпаднал в ярост, крещял и я наричал с моето име. И след това е шофирал като луд, така че тя е мислила, че ще катастрофират.
Когато най-накрая се отклонили по дълъг, безлюден път, я завлякал на задната седалка, изнасилил я, след което я изхвърлил и чантата й от колата. Тя се обадила за помощ и се озова в болнична стая точно до моята. Мразех се, че действията ми са повлияли на Валентина, но тя ми прости. Това обаче не означаваше, че аз съм си простила. Ив, слушаш ли ме? Измъкнах се от пътуването си по алеята на спомените зада и срещнах очите на Джини. Какво? Страхът се изливаше от Джини на вълни. Трябва да напуснеш града, скъпа. Страхувам се, че ще тръгне след теб. Предложението ми все още е в сила. Всичко, което трябва да направиш, е да избереш град. Можеш да заминеш тази вечер. Ще уредя вещите ти да бъдат опаковани и изпратени. Той никога няма да те намери. Положих ръка на рамото й. Какво знаеш? Нищо, и това адски ме плаши мен. Не му вярвам и не вярвам, и на сина си. Изправих рамене и се опитах да не я разстройвам с думите си. Няма да замина. Това е моят дом. Това е моят град точно толкова, колкото и неговият. Преди не му позволих да ме изгони от него и сега няма да го оставя. Лед покри стоманата, която подсилваше гръбнака ми, докато добавих. Каквото и да иска да направи, ще го направи. Няма да променя живота си само, защото не мога да предвидя какво би могло да бъде това. Дори докато казвах думите, възможностите и рисковете прелитаха през мозъка ми, заедно с възможността това да бъде наистина глупаво решение. Ив, каза. Моля те. Направи го за мен. Съжалявам. Не мога. Трябва да направя това за мен. Това е моят живот. Приключих с това да го оставям да ме управлява. Тя поклати глава. Правиш грешка. Тогава така да бъде. Джини кимна и ръка и трепереше, докато се повдигаше към лицето ми. Ти си добро момиче, Ив. Не искам нещо лошо да ти се случи. Просто искам да ми позволиш да те защитя. Ще се оправя. Благодаря ти, че дойде да ме уведомиш, но ще трябва да се защитя сама. Дръпна ме за прегръдка. Бъди в безопасност, скъпа моя. И ако изобщо научиш нещо, моля те, кажи ми. Отстъпи назад и ме освободи. Имаш думата ми. Довиждане, Ив. Гледах как се връща към колата си. След като потегли, се обърнах към апартамента си и го гледах с ужас. Ключовете ми все още висяха в ключалката и наистина, наистина не исках да влизам там и да видя, че нещо може да е преместено или липсващо. Понякога да си самодостатъчен е наистина гадно. В този момент ми се искаше да имам някой, на когото да се облегна. Какво би било това? Ако имах баща, това ли щеше да е момента, в който ще дойде и ще провери под метафоричното легло за чудовища? Ако някога се бях научила как да ходя по срещи и да имам нормална връзка, може би щях да имам някой, на когото бих могла да се обадя да дойде и да провери нещата. Но не. Имах само себе си. Ив разчиташе на Ив. Разбира се, имах приятели. Мога да се обадя на Ел и тя да изпрати лорд. Или бих могла да се обадя на бившата си служителка и добра приятелка, Чарли и тя ще изпрати годеника си, Саймън. Дори Кон щеше да дойде, ако го повикам. Но всичките имаха свой живот, свои проблеми. Не се нуждаеха от моите изблици на страх, когато дори не знаех дали Джей е бил в дома ми. Имаше ли такава вероятност? Дяволски сигурно, да. Кой друг би го направил? Стомахът ми беше свит, докато се взирах във вратата на апартамента си. Не можех да го направя. Просто не можех да го направя. Седнах на пейката и пуснах глава в ръце. Може би ако си поплача ще ми олекне. Не е нужно никой да разбира. Глава 26. Лукас. Тайните срещи с политици бяха дори по-лоши от редовните срещи. Тъй като тайните такива бяха забулени в тайнственост и изискваха парола на вратата на някой клуб, който мъже като мен, мъже, които не са родени с ключовете от този град, не знаеха, че съществуват. Портиерът затвори тежката подплатена с кожа врата зад мен и аз влязох във вътрешността на слабо осветен клуб. Блондинка на високи токове ми кимна. Добре дошъл, господин Тайтън. От тук, сър. Очевидно, въпреки, че не знаех за този клуб, те знаеха за мен. Последвах я, погледът ми се спусна към задника и по навик, но не с интерес. Разсеяно забелязах късата черна пола и ръба на чорапите й, но нищо в мен не помръдна от перфектното й тяло. Не, изглежда, че
че бях развил мания към нахакана, с хубави извивки жена, която по-скоро би избягала от мен, отколкото да прекара момент в моята компания. Само зъби и ногти, ядски секси. Беше неоспоримо доказателство, че съм мазохист. Блондинката забави пред затворена врата, но не посегна за дръжката. Вътре са, сър. Истинска таинственост. Отворих и намерих четирима сенатори на щата Луизиана, седнали вътре, пушещи пури и приличащи на южняшките политици, каквито бяха. Господа, казах в поздрав. Тайтън, влез. Затвори вратата. Направих, както поиска и прекосих стаята до сбирката около маса за покер. На масата имаше карти и чипове, но без ръка. Не разбрах, че сме планирали да играем. Не сме, каза Хендрикс, един от тримата демократи в стаята. Просто имахме нужда от причина да се съберем. Страхувате се да ви открие Гестапо. Не Гестапо. Хейнс. Името на сенатора, който бе поискал услугата от отворен тип, ме изненада. Хейнс. Шуман, единственият републиканец сред тях, отговори. Той информира всички, че ако се обадиш да поискаш услуги, може да не намерим в наш интерес да ги изпълняваме. Този кучи син. Така ли стана? Точно така. По някаква причина той е много териториален спрямо вас. Какво по дяволите? Защо така? Всички ме гледаха така, сякаш съм идиот, дори да задам въпроса. Защото сте добър човек, който има какво да предложи. Предполагаме, че не иска някой друг да има възможност да получи нещо от вас. Ето за това презирах политиката. В такъв случай, защо сте тук? Попитах. Ако не желаете да вървите срещу Хайнс, тогава защо дори се съгласихте да се срещнете с мен? Уинчел отново заговори. Защото искаме да знаем какво е това, нещо, което накара човек като вас да започне да иска услуги. От любопитство. За това ли сте тук? Всички се усмихваха. И все пак нямате намерение да ми помогнете, независимо от това какво е, защото Хейнс е казал да не ми се помага. Всички закимаха около масата. Защо, по дяволите, мислите, бих ви казал и едно проклето нещо? Труман заговори. Защото каквото и да е, ако има шанс да ви помогнем зад кулисите, в замяна на, да кажем, щедър принос за кампанията ни, може да сме готови да издърпаме някои контури. Алчност и любопитство. Би било интересно, ако не беше толкова вбесяващо. Първият ми инстинкт беше да им кажа да си го начукат. Но гласът в задната част на главата ми, ми казваше, че никога няма успея и че съм провал като син, този глас се засили. Човекът, на когото най-много исках да кажа да си го начука, беше баща ми и това беше неговият глас. Глас, който от години чувах в главата си. Огледах четиримата политици и се чудех дали изобщо ще могат да ми окажат някаква реална помощ. Ако не бяха способни да прокарат законопроекта за гласуване и да се уверят, че вотът е в моя полза, за какво са ми? Но какво, ако има възможност? Добре, господа, започнах, използвайки обръщението провлачено. Това е, от което имам нужда. Глава 27, ИФ, дълбоко вдишване. Дълго издишване. Оглед вдясно. Оглед вляво. И отново. Направих схемата във всички стаи в апартамента ми за девети път, но не видях нищо, което не е на място. Нищо не помръдна. Нищо не липсваше. Може би новите ключалки и алармената система бяха свършили работа. Изглеждаше твърде лесно, нали? Добре, казах на празната стая. Предполагам, че просто ще си легна тогава. Насочих се към банята, за да си измия лицето. Гримът ми трябваше да е почти изчезнал от любезното потапенето, което бях получила в басейна на Тайтън. Задник. Спрях пред огледалото и замръзнах. О, Исусе, промърморих. Приличах на изсъхналата версия на удавен плъх. Прекрасно. Беше чудо, че Джини не поиска обяснение за външния ми вид, което беше по-голямо доказателство за това колко оплашена е била. Душът определено беше наложителен или още по-добре, вана. Погледнах малката комбинация вана-душ в банята и си пожелах гигантската вана с животински крачета в стаята за гости в къщата на Тайтън. Спри да мислиш за него, поръчах си. След като затворих канала, пуснах водата толкова гореща, колкото щеше да дойде и наблюдавах няколко мига, докато ваната се пълни. Решавайки, че се напълнила достатъчно, се съблякох и влязох вътре.
Оставих топлината и парата да ме обграждат, докато водата продължаваше да се покачва. Облегнала глава назад, се опитах да си наложа спокойни мисли, а не кошмарите, към които предупрежденията на Джини ме върнаха. Но всеки път, когато се опитвах да насоча ума си към нещо приятно, мислите ми се връщаха към чернокосия, зеленоок мъж, когато исках да забравя. Но наистина ли исках да забравя онази нощ в кухнята и как ме наведе, предизвика ме и накрая ме взе? Исусе, никога не съм свършвала толкова силно през целия ми живот. И може би никога повече няма да свърша толкова силно. Освен ако не го направиш още веднъж с Тайтън, предложи гласът в главата ми. Не. Това няма да се повтори. Защото той искаше уговорка. Но какво, ако му кажа да завре уговорката си там, където слънцето не огрява и му направя свое предложение? Бих могла аз да бъда тази, която да го използва. Представих си как устата на Тайтън се извива в самодоволна усмивка, когато му казвам, че искам да го компенсирам за използването на тялото му. По дяволите, майната и на компенсацията. Човекът беше по-богат от Мирас, така че какво, ако просто му кажа, че искам да използвам тялото му свободно, винаги, когато ми се прииска. Исках аз да мога да казвам кога и къде. Щеше ли да бъде шокиран? О, Боже, идеята Тайтън да остане безмълвен би си струвала потенциалното унижение, ако ми се изсмее в лицето. Колкото повече мислех за плана, толкова повече ми харесваше. Беше смел, самонадеян и леко луд, което го правеше да изглежда идеален, щом става въпрос за Тайтън. Защо, по дяволите, не? Попитах празната баня. Защо да не си разменим ролите за малко? Изпълни ме решителност, станах, отърсвайки се от водата и взех кърпа. Но един поглед в посока на изпотеното огледало ме накара да замръзна. Вик се откъсна от дробовете ми. Наблюдавам те. Думите бяха написани с големи главни букви на стъклото и щяха да бъдат напълно невидими, ако не бях оставила банята да се напълни с пара. Прониза ме истински ужас. Той е бил тук. Джини беше права. Джей все още беше след към мен и не бях в безопасност. Бий се или бягай, стартира по-силно от всякога. Бягай! Крещяха всичките ми инстинкти. И все пак ето, че стоях в средата на банята, притиснала кърпа към мокрото си тяло, докато се опитвах да накарам мозъка си да започне да работи отново. Той не е бил тук, не е бил в апартамента ми. Бравите бяха сменени и алармата пусната. Но е бил тук преди, усетих го и бях права. С треперещи ръце обвих кърпата около себе си. Няма да го оставя да спечели. Изборът стоеше пред мен, битка или бягство, но нямах къде да бягам. Можех да разчитам само на себе си. Така че предполагам остава битката. Подсуших се бавно и методично, опитвайки се да се преструвам, че ръцете ми не треперят, докато си казвах, че усещането, което се настани над мен, не беше отчаяние, а спокойствие. Убийствено спокойствие. Бих могла да направя това. Наистина бих могла да направя това. Прекарах нощта, сгушена в ъгъла на всекидневната, с една ръка на дистанционното, прелиствайки рекламните канали, а другата ръка в непосредствена близост до револвера ми. Беше дълга безсънна нощ. Глава 28. Ив. На сутринта, не бях в настроение да ме дразнят, най-вече защото Ив, която не е спала, не беше Ив, която трябва да се срещне с света, без предупредителен надпис, не безпокой. Всеки друг ден щях да отида пеша на работа, но не исках толкова дълго да съм на открито. Не бях глупава, нямаше да направя от себе си по-голяма мишена, отколкото бях. Но се кълна, че усетих очи върху мен, докато паркирах в алеята зад магазина и влизах вътре. Боже, какво не бих дала Леви да се е върнал вече. Присъствието му в магазина щеше да ми даде поне малко успокоение. Сърцето ми подскочи в гърдите, когато някой удари на входната врата 10 минути преди да отворя. Ако беше онази мършава мацка, която се разхожда наоколо, мислейки си, че ще притежава това място, беше избрала грешния ден, за да се забърква с мен. Пристъпих към предната част на магазина. Беше клещава мацка, но не беше Дженифър. Поне не, онази Дженифър. Здрасти, каза на хака на брюнетка и махна, когато отворих вратата. Аз съм Дженифър. Временният ти служител. Погледнах я. Може ли лична карта? Челото й се набръчка. Лична карта. Не ти ли казаха агенцията за временна служители, че трябва да я предоставиш?
Това беше стандартна процедура, но обикновено първо пусках хората през вратата. С изключение на днес, не се чувствах особено доверчива. О, да, направиха го. Изчакай. Бръкна в гигантската си торба, която носеше на рамото си като чанта. Беше сладка, но огромна. Можеше да носи отсечена глава в това нещо. Определено нещо не ти е наред, Ив. Изтръпнах при тази мисъл. Сериозно, трябваше да успокоя. Тя извади портфейла си, за да извади документа и ми го подаде през малкото пространство, което оставих, когато отворих вратата. Дженнифър Патрис Ралстън. 21 годишна от миналия месец. Достатъчно добре. Отворих вратата по-широко. Влез. Влезе вътре и аз заключих зад нея. Винаги съм обичала този магазин. Не знам дали ме помните, но съм идвала тук и преди. Купих тази рокля. Тя изпълни бърз пирует с въртене и вместо да се подразня, веднага реших, че харесвам момичето. Беше си купила една от любимите ми рокли, червено-черна с сладка якичка и широка плисирана пола, и я носеше добре, особено в съчетание с супер сладки сребърни платформи, обковани с злато. Щеше да се впише идеално. Помня роклята, но трябва да се извиня, теб не те помня. Няма проблем. Роклята със сигурност е по-запомняща се от мен. Разгледах пробитие и носи татуирани рамене. Мисля, че това вероятно е невярно твърдение. Бърза с усмивката си и още по-бърза с кикота си. Момичето не би било абсолютно никаква защита, но компанията й беше добре дошла. Какво ще кажеш да ти покажа наоколо и да те запозная с инвентара? Тя потри длани. Да го направим. 2 часа по-късно, вече обичах новата ми временна служителка. В действителност, ако продадеше още един артикул, който струва над $200, може би просто ще се опитам да я открадна напълно от фирмата за временна заетост. Те горе-долу се извиниха, че са се издънили и не я бяха изпратили в деня, в който трябваше. Чудех се дали това означава, че бих могла да ги накарам да анулират клаузата за непривличане в споразумението, което подписах. Защото така мисли една бизнес-дама, казах си. Което ми напомни, трябваше да реша следващия си курс на действие, преди наистина да загубя това място от другата, клющавата кучка Дженнифър. Част от мозъка ми крещеше, че трябва просто да отида при Хариет и да изложа всичко, но другата част от мен знаеше, че не мога да отида с празни ръце. Така или иначе трябваше да си поставя краен срок. Ако нямах план до този момент следващата седмица, щях да отида при нея. Може да съм горда, но не бях глупава. Отзад се чу звънеца и аз погледнах часовника си. Беше време за ежедневната ни доставка на ЪПС, която беше като Коледа, идваща всеки ден. Насочих се към вратата и я отворих. Хей, Кевин, как стоят нещата? Попитах едрия чернокож, който ме канеше да излезем от почти първия ми ден в магазина. Нещата ще бъдат по-добри, ако просто излезеш с мен, госпожица Ив. Беше добър мъж, такъв тип, с когото трябваше да се срещам. Но това беше проблемът, не знаех какво да правя с добър мъж. Не беше типа, когото бих могла да поканя вкъщи за една вечер. Той си търсеше жена, която да топли леглото му всяка вечер, типа мъж, който ще ме изведе някъде на хубаво място, за да се опита да ме впечатли. Мъжът, който би изчакал до третата среща, преди да опита нещо сериозно, а след това на 33-та, вероятно ще падне на едно коляно и ще предложи. Господ знаеше, че никога повече няма да се оженя. Няма начин по дяволите. Не виждах нищо хубаво в брака. А добър човек като Кевин? Просто бих разбила сърцето му. Затова казах не. Отново. Знаеш, че просто си търсиш белята. И въпреки това ще продължавам да питам, красавице. Усмихнах се на комплимента. Винаги си мил, признавам ти го. Защото един ден ще се предадеш. Непрекъснато ти казвам да не се надяваш. Когато посегнах да взема пакета, който държеше на разстояние, каза. Какво има един мъж, ако няма поне надежда, Ив? Тонът му беше сериозен, докато топлите му кафяви очи гледаха в моите. С такъв подход, ако животът ми не беше такова пълно бедствие, може би бих помислила да изляза с него на среща. Може би. Звукът от предната врата прозвуча и чух JP, както ми каза, че предпочита да й викат, да си говори с който беше влязъл. Надеждата може да бъде опасно нещо, Кев. Усмивката ми беше почти сигурно тъжна, но той не позволи да го обезкуража. Мисля,
че имаш нужда от някой, който да ти покаже, че надеждата е най-красивото нещо, което може да има, освен може би теб. Добър подход. Дълбок глас прозвуча зад мен. Не трябваше да гледам през рамо, за да идентифицирам източника. Гласът на Тайтън беше отпечатан в паметта ми и вероятно ще е там до края на живота ми. Изглеждаше също, че реакцията ми към него ще продължава да е предсказуема. Цялото ми тяло оживя веднага, щом регистрира, че е в близост. Кевин погледна през рамото ми и вдигна брадичка. Няма подход. И ти прекъсваш. Прекъсвам доставчика. В какво? Да свали секси управителката? Кажи ми, че това не е нещо, което се случва всеки ден и ще бъда шокиран. Бузите ми горяха от смущение. Ако Тайтън щеше да е задник с добрия човек. Кевин се изправи и изпъчи гърди. Здрав като тухлена къща, 4-5 см по-висок от Тайтън и го надвишаваше поне с 30 кг. О, чудесно! Щях да стана свидетел на шибана разправия. Точно от това имах нужда. Но Тайтън не играеше честно. Преди да успея да отстъпя, за да мога да ги виждам и двамата, ръцете на Тайтън се озоваха около раменете ми и колие увисна до гърдите ми. Мисля, че си оставила това в къщата ми с нощи. Дланта ми отиде до гърдите ми и усетих висулка под нея. Непозната висулка. Какво по дяволите? Обърнах се, за да го погледна, като отворих уста, за да попитам какво за Бога си мисли, че прави, но Кевин ме прекъсна. Значи това е. Предположих, че трябва да има друг мъж. Предполагам, че това ме кара да се чувствам малко по-добре. Надявам се, че знаеш какво правиш, Ив. Кевин. По-добре да тръгвам. Имам график за спазване. Излезе и задната врата се блъсна зад него. Завъртях се към Тайтън, докато се опитвах да разкопчая каквото и колие да е сложил около врата ми. Какво по дяволите беше това? Той свира мене. Беше отпред в стоката ти. Изглеждаше, като че трябва да принадлежи на теб. И реши да излъжеш. Очите му се присвиха. Реших да направя това, което е целесъобразно. Мъжът те гледаше така, сякаш вече е наполовина влюбен в теб. Ясно беше, че не искаш нищо общо с него и предполагам, че се опитваш ежедневно да се освободиш от тази неудобна ситуация. Можеш да ми благодариш, че се погрижих за теб. Не съм те молила да. Някога молила ли си някого за помощ, Ив? Спрях. Не за първи път, ме пита това, но как, по дяволите, ме прочете толкова лесно? Мъжът беше себичен, абсолютно егоистичен. Не би трябвало да може направи точна характеристика на характера ми. Има ли значение? Взе кутията от ръцете ми и я остави на пода, преди да ме притисне към стената. С всеки друг и особено след нощта, която имах, тази маневра щеше да ме накара да се покатеря по стената, но не и с Тайтън. Защо не? Спомних си обета си да го шокирам, да го оставя безмълвен. Сега беше подходящият момент. Наистина ли искаш парче от мен, Тайтън? Искаш ли да повторим случилото се в кухнята ти? Зелените му очи проблясваха при слабата светлина на задния коридор. Знаеш, че го искам. Тогава имам предложение за теб. Една тъмна, арогантна вежда се издигна. Така ли стана? Да. Просто секс. Без условия. Винаги когато го искам, където и да искам. Ами това, което искам аз. Ухилих се и се надявах да изглежда толкова злобно, колкото се чувстваше. Не ми пука по дяволите, какво искаш. Всичко, което искам, е твоят пенис и оргазмите, които можеш да ми дадеш. Устните му потрепваха. Не позволявам на никого да определя условията. Никога? Тогава никога няма да получиш друго парче от този задник. Ударих страната на бедрата си за акцент. Изкушаваш ме, жено. Нямаш идея колко много ме изкушаваш. Тогава се поддай на изкушението, Тайтън. Притисна дланите си към стената от двете страни на главата ми. Не съм съгласен с нищо, което ме поставя в неизгодна позиция. Не искаш да ти се обаждам за секс ли? Подиграх се. Ръмжене се издигна от ниско в гърлото му. Кога? Къде? И аз спечелих. Вдигнах брадичка. Винаги, когато кажа. Където и да кажа. Ръмженето се задълбочи. Две условия. Не съм те питала, какво искаш, Тайтън? Две условия, Ив. Какви? Попитах. Сведе глава към ухото ми. Казваш кога и къде, а аз казвам как, каква позиция, колко силно,
колко пъти ще свършиш. Ще ме умоляваш да свършиш всеки път, разбираш ли ме? Обвих ръце около врата му. Не се моля на никой мъж. Ще се молиш на мен. Тогава по-добре да го направиш добре. Ще бъде най-доброто, което някога си имала, не се съмнявай в това. Засмуках бързо дъх на декларацията му. Хубаво. И второто условие, промърмори, докато устните му се носеха по скулата ми и надолу към устата ми. Мога да те целувам навсякъде, по дяволите, искам и включително тази греховно секси уста. Стоеше над устните ми, дишанията ни се смесваха с всеки дъх. Изчака сърцебиене след сърцебиене, за отговора, докато съзнанието ми се развихри. Вече го целунах. Какво значение имаше сега? Страхувах се, че рационализирам избора, само за да се приближа с една крачка до това, което искам, което е да имам предимството пред този арогантен и властен човек. Както и да е, казах задъхано. Притисна устните си в моите, преди да изрека цялото изречение, и веднага пое контрола, като се гмурна с език вътре и обхвана с ръка главата ми, за да ме наклони, където искаше. По дяволите не! Зарових двете си ръце в косата му, увих единия си крак около бедрото му и го дръпнах там, където исках. Устните му се извиха в усмивка под моите, но не ме интересуваше. Трябваше да знае кой командва. Отдръпнах се от целувката. Не мисли, че това означава, че те харесвам, казах, задъхана. Тайтън избута косата от лицето си. Не бих си и помисли подобно нещо, засмя се. Просто искаш моя пенис и оргазмите, които може да ти даде. Считай, че си ме поставила на мястото ми, Ив. Точно. Отново се приведе близо, а сърдечната ми честота започна да се засилва в очакване. Но този път не ме целуна. Не, просто каза. Но не си мисли, че няма да молиш. Ще се случи, когато си под мен, поемайки пениса ми толкова дълбоко, че няма да си спомняш какво е да не те изпълвам. О, Исусе! Вътрешностите ми се втечниха. Исках това. Сега. Предполагам, че ще се видим, казах, повдигайки брадичка. Можеш да оставиш номера си на излизане. Тайтън се усмихна и се отблъсна от стената. Ти си упорита жена. Никога преди не съм мислил, че това е толкова дяволски секси. Ще чакам обаждането ти, Ив. Не го отлагай много или ще дойда да те потърся. Когато се обърна и се отдалечи, погледът ми беше залепен за задника му. Единственото, което можех да се чудя, беше защо не го бях обгърнала с шепи, докато го целувах. Това вероятно беше най-лошата идея, която някога съм имала. Но проклета да съм, ако нямаше да е най-забавната. За разлика от при Кевин, нямах никакви съмнения относно това, дали ще има замесени чувства, когато ставаше дума за Тайтън. Той нямаше сърце и не искаше нищо от мен. Това го правеше по-безопасно. Нали така? Посегнах надолу и вдигнах кутията от земята. Време е да видя какво ми е донесъл дядо Коледа Кевин днес. Не отидох в основната част на магазина, докато не чух как вратата иззвънява три пъти. Когато стигнах до тезгяха, JP точно завършваше продажба и подаде една от чантите ни с логото на магазина на клиентката. Радвам се, че ви хареса тази пола. Ще изглежда невероятно с блузата, за която ми казахте. Ако имате нужда от нещо друго, просто се върнете. Усмивката й беше широка и неподправена и изглеждаше така, сякаш се вписва зад тезгяха повече от всеки, работил след Чарли. Извиних се на ум на Ел, но имаше нещо в това да си татуирана и с пиарсинги и избухливка, работеща в мръсното куче, което просто изглеждаше правилно. Тя се обърна към мен, без да губи нито миг. И така, кой беше този висок, тъмен, който бих чукала посред бял ден, рискувайки да ме хванат в крачка, красив мъж? Да, пасваше идеално. Той не беше никой. Кръстоса ръце. Е, никой остави нещо за теб. Добро момче, Тайтън. Така се изпълняват команди, гуках на ум, сякаш беше кученце. Сигурно би поискал да ме удуши за това или да ме наведе и да ме напляска по задника. Което вероятно би ми харесало. О, така ли? JP протегна ръка и извади визитка от тезгяха. Подавайки ми я, продължи. Наистина ли няма да ми кажеш кой е този мъж? Искам да кажа, че сега, когато видях визитката му, мога да го потърся в Google, но приятелките си разказват тези неща, Ив. Думите й, особено думата приятели, ме впечатлиха. Работиш тук един ден и вече си решила, че сме приятелки? JP отново скръсти ръцете си.
Не виждам друга страхотна помощ тук. Освен това съм на пазара за друга приятелка. Последната се оказа кучка, която ми открадна дрехите и не ги върна. Поне ако сме приятелки и ако продължа да работя тук, ще знам къде са дрехите ми, ако ги откраднеш и аз ще открадна твоите, защото са уникални. Едва успях да изсмогна. По-бавно, момиче. Погледнах надолу към визитката. Под номера в офиса му имаше друг телефонен номер, изписан с онзи смел почерк, който вече познавах. Предполагах, че това е мобилният му телефон. След това обърнах картата. Това, което беше написано на гърба, ме изненада. Имаш уговорена среща от 9:00 в фонда за предприемачи на Нью Орлианс. Не закъснявай. Приготви си бизнес план. Какво по дяволите? Спомних си срещата ни в банката и кредитния служител, който не можеше да затвори устата си. Тайтън знаеше, че искам мръсното куче, знаеше, че имам нужда от капитал, така че просто е действал и ми е насрочил среща на мястото, за което обмислях да си насроча среща, за да получа субсидия. Исках да бъда ядосана от неговото своеволие. Исках да разкъсам визитката и да я хвърля в кошчето заради смешната му презумпция. Но не го направих, защото исках мръсното куче. Грабнах чантата си и пъхнах картата в портфейла си. Не бих си отрязала шанса, но това не означаваше, че ще му благодаря с празнична свирка или нещо друго. И с мисълта за пениса на Лукас Тайтън в устата си се върнах на работа.